14. Дакла, седнала на върха на дюната, пясъкът шепнеше и съскаше около нея от ветреца, Фрея зачете последното писмо на Алекс. Гласът на сестра й отекваше в главата и с кристална чистота. Оазисът Дакла, Египет, 3 май, на обичната ми сестра Фрея. Започвам с този надслов, макар да изминаха много години, откакто за последен път се видяхме и си говорихме. Наистина имаше болка и гняв, но тези думи нито за миг не са се обезсмислили, нито за миг не съм престанала да мисля за тебе. Ти си сестричката ми и каквото и да се е случило, каквото и да е било казано и извършено, любовта ми към тебе винаги е имало, винаги ще я има. Държа да знаеш това, Фрея, защото напоследък осъзнах, че бъдещето е несигурно място, пълно с съмнения и сенки, затова ако не разкрием сърцата си сега, в този миг, може би завинаги ще изгубим възможността да го направим. Затова повтарям, обичам те, малка сестричке. Повече отколкото мога да изразя с думи, повече отколкото дори можеш някога да си представиш. Сега е късно вечерта и е пълнолуние, в небето е застанала най-огромната и най-ярка луна, която съм виждала. Вижда се така отчетливо, че по повърхността и различавам кратерите и моретата, изглежда толкова голяма, че изпитваш чувството. Ако се пресегнеш, ще я докоснеш. Спомняш ли си историята, която ни разказваше татко? Че луната всъщност била врата и че ако се изкачиш там и я отвориш, можеш да минеш през небето и да навлезеш в друг свят. Помниш ли как си мечтаехме за този таен свят, прекрасно вълшебно място, изпълнено с цветя и водопади, с говорещи птици? Не знам как да ти обясня, Фрея, но съвсем наскоро аз погледнах през тази врата и зърнах нещичко от другата страна. То е толкова вълшебно, колкото си го представяхме. По-вълшебно? Когато видиш този таен свят, не можеш да изпитваш друго, освен надежда. Някъде, сестричке, винаги има врата, а зад нея царува светлината, колкото и мрачен да ти се струва светът сега. Толкова много неща искам да ти кажа, да опиша и да споделя с тебе, но вече е късно, уморена съм, а изглежда, вече не съм така силна, колкото преди. Преди да оставя листа обаче, искам да те помоля за едно нещо, искам да те помоля вече от много години, и то е да ми простиш. Каквото било, било, а и колкото голяма да беше болката ми на времето, бях длъжна и да го предвидя, и да направя повече, за да го предотвратя, да те предпазя. Би трябвало също да събера кураж и да протегна ръка към тебе, да ти кажа това, което казвам сега. Вината е моя, Фрея, и сега, след толкова години, след като болката се е загнездила, знам, че не бях сестрата, която би трябвало да бъда. Надявам се по някакъв начин, дори и съвсем малко, да изкупя вината си с това писмо. Ще спра тук. Моля те, не тъгувай. Животът е хубав и в света има толкова много красота. Бъди силна, катери се все по-високо и знай, че каквото и да се случи, където и да си, аз по един или друг начин ще бъда винаги с тебе. Обичам те толкова много. Алекс, П. П. Цветето, което прилагам, е сахарска орхидея. Казват, че била голяма рядкост. Пази го и мисли за мене. Фрея изтри сълзите си, сложи писмото на пясъка и извади цветето от плика. Изсушените му листенца бяха като ризова хартия, с наситен златно-оранжев цвят, като пясъка наоколо. Тя го погледа, после внимателно го сгъна в листа от писмото, обви коленете си с ръце и загледа как слънцето бавно потъва зад хоризонта. Погребаха я рано сутринта на следващия ден сравнително близо до дома й, в горичка цъфнали акации в края на малкия оазис. По земята имаше цветя, синия, зимзелени орлови ногти, а някъде отвъд горичката ромолеше вода. Фрея си помисли, че това е най-прекрасното и най-спокойното място, в което е била през живота си. Имаше малко хора, каквото беше и желанието на Алекс, тя, Захир, доктор Рашид от болницата, Моли Кирнан и един красив, малко рошав мъж с омачкано кадифено сако. Тя го позна от снимката върху нощното шкафче на Алекс, а той и се представи като Флин Броуди. Имаше и няколко местни жители. Главно фермери, дошли да уважат покойницата, три бедуинки, едната от тях съпругата на Захир, като всяка беше облечена според традицията. Черни дрехи, забрадка, изискани сребърни бижута. Докато спускаха ковчега на Алекс в земята, жените излязоха напред и запяха, Алуш, обясни Захир, бедуинска любовна песен за жени с голяма красота. Чистите им носови гласове се преплитаха, издигаха се и се спускаха, в един миг съвсем тихи, след това гръмки до толкова, че цялата горичка ехтеше. Изглежда, към мелодията нямаше думи или Фрея не успяваше да ги различи.
Самите контрастни елементи в звуците обаче разказваха нещо, което тя разбираше, за любовта и загубата, за радостта и болката, надеждата и отчаянието. Ръката на Моли Кирнан хвана нейната и я стисна, а песента се носеше около тях, докато накрая замря, стопи се в тишината и остана само бълбукането на водата, а отгоре – песента на две птици. За миг всички останаха неподвижни, унесени в собствените си мисли. После Кирнан пусна ръката на Фрея, покашля се, пристъпи към гроба и се обърна към събралите се. Фрея ме помоли да кажа няколко думи, започна Моли, като хвърли поглед към Фрея, после към Флин, който се взираше в ковчега. Обещавам, че ще са наистина няколко думи, тъй като всички, които имаха честта да познават Алекс, знаят колко мразеше тя шума и празните приказки. Макар и тих, гласът ти сякаш изпълни цялата горичка. Преди 30 години аз самата загубих особено скъп човек. Съпруга си. Две неща ми помогнаха да преодолея мъката тогава. Първото беше любовта и подкрепата на приятелите ми. Надявам се, че и ти, Фрея, ще почувстваш нашата любов в това прекрасно място днес, и към Алекс, и към тебе. Ако имаш нужда от нас, ние винаги сме насреща. Прочисти гърло и прокара пръсти по златния кръст на шията си. Другото нещо, което ме подкрепи в ония тъжни дни, беше Светата Библия и думите на Спасителя Исус Христос. Бих ги цитирала и сега, но знам, че Алекс не беше вярваща, и макар любовта на Исус да е всеобхватна, аз няма да оскверня паметта из чувства, които биха я притеснили. Беше едва забележимо, но като каза това, устните й лекичко се присвиха като в неодобрение. Вместо това, продължи Моли Кирнан, ще ви прочета нещо, което беше близко до сърцето на Алекс, едно стихотворение от Уолт Уитман. Извади от джоба на костюма си едно листче и си сложи очила. О, мой живот! С тези отново и отново възникващи въпроси, с върволиците обезверени твари, с изпълнените градове с глупци и с постоянните ми самообвинения, защото има ли по-глупав и по-обезверен от мене? С очите все купнеещи за светлина, сред купище ненужни никому предмети, с възобновяващата се безспир борба, чието резултати винаги са жалки, с скучните ялчни пъплещи край мен тълпи, с безсмислените, с безполезните години на останалата сган, в която съм се омотал и аз, въпросът, о, въпросът, тъй тъжен и неумолим. Какво добро сред всичкото и за мене има, о, живот? Отговор. Че ти си тук и че животът съществува, а ти откриваш, че мощната пиеса продължава, а ти самият можеш да запишеш в нея един свой стих. Звезда, звезда, превод Леда Милева, Б. П. Р. Сгъна листчето, свали си очилата и изтри око с показалец. Мога да говоря много за Алекс. За красотата и ума й, за смелостта и страстта й към приключения. Мисля обаче, че Уолт Уитман го казва най-добре, тъй като говори за това как се дава стих. Алекс даде стих на живота на всички нас, много специален стих, който ни обогати и ни издигна. Като сестра, приятел и колега, светът е победен без нея. Благодаря ти, Алекс. Липсваш ни. Пак застана до Фрея и хвана ръката й, а двама оместните започнаха да запълват гроба с пръст. Тропането на пръста по ковчега отекваше глухо, звук, който никак не се връзваше с идиличната горичка. За съвсем кратко Фрея погледна Флин и той съвсем лекичко и кимна, като че ли да й покаже, че разбира и споделя скръпта й. Гробът бързо се запълни и накрая остана издигнат правоъгълник от песъчлива пръст, заобиколен от цветя. С Богом, прошепна Фрея. Доктор Рашид се извини и си тръгна, защото бил дежурен в болницата. Повечето местни също се оттеглиха и накрая останаха само Фрея, Моли, Флин, Захир и един младеж с брада, когато Захир представи като брат си Саид. Когато петимата тръгнаха по пътеката към къщата на Алекс, Флин се приближи до Фрея. Разбира се, обстоятелствата не са идеални, започна той, но се радвам най-после да се запозная с вас. Тя кимна, но не каза нищо. Алекс ми е говорила много за вас, продължи Флин. За изкачванията ви, за всичко. Само разказите й ме оплашиха до смърт. Аз получавам световъртеж дори от домашната подвижна стълба. Тя му се усмихна съвсем леко. Добре ли я познавахте? Твърде добре, отвърна той и пъхна ръце в джобовете на дънките си. Интересите ни към пустинята бяха едни и същи. И станахме приятели. Добри приятели. Тя го погледна с вдигнати вежди. Да не би вие с Алекс? Господи, не! Развеселено възкликна той.
Тя изобщо не си падаше по ровещи из книгите невръстеници. Доколкото имам собствени впечатления, тя предпочиташе хипарите. В ума на Алекс изплува лицето на Грег, някогашния годеник на Алекс, рус, с слънчев загар, общителен. Тръсна глава, за да прогони образа. Беше много мила с мен, продължаваше Флин. Помагала ми е в трудни моменти. Всъщност ми беше повече сестра, отколкото приятелка. Той се намръщи, подритна едно камъче по пътеката и се обърна към нея. Извинявайте, нямах предвид. Неуместна аналогия. Тя махна с ръка да му покаже, че не е нужно да се извинява. Погледите им се срещнаха и двамата останаха взрени един в друг за миг, преди да се извърнат. Пътеката навлезе в сенчеста маслинова горичка, преди да ги изведе до къщата на Алекс. Някой, навярно икономката, реши Фрея, беше подредил семпла закуска на масата в хола. Сирене, домати, лук, фасул, хляб и кафе. Събраха се около нея и едва я побутнаха, единствени Захир и брат му проявиха истински апетит. Казаните на посоки думи все по-често преминаваха в удължаващи се паузи. Така изминаха 30 минути, докато и Флин, и Кирнан не казаха, че трябва да тръгват, за да хванат обратния полет за Кайро. Сигурна ли си, че ще се справиш? Попита Кирнан, беше хванала ръката на Фрея, докато вървяха към джипа на Захир. Ако искаш, мога да остана известно време. Ще се справя, увери я Фрея. Ще остана още няколко дни, за да събера нещата на Алекс, после ще си тръгна. Самолетът ми е чак в петък. Какво ще кажеш да се срещнем на летището, когато минеш през Кайро? Предложи Кирнан. Да обядваме заедно и да се сгугуваме както трябва. Фрея се съгласи и двете се прегърнаха. Възрастната жена я целуна по бузата, после седна на задната седалка. Флин пристъпи към Фрея и подаде визитката си. Професор Ф. Броуди. Американски университет в Кайро. Тел. 202-2794-2959. Не ми се вижда много вероятно, но ако някога се зачудите какво да правите, непременно ми се обадете. Ще можете да ме плашите с изкачванията си, а аз да ви говърна с изключително досадните истории за скалните надписи от неолита. Наклони се и за миг изглеждаше, че се кани да я прегърне. Той обаче само допря устни до бузата й, заобиколи джипа и седна от другата страна на Кирнан. Захир и брат му седнаха отпред, моторът изръмжа и колата тък му потегляше, когато Фрея изведнъж се пресегна през отворения прозорец и сграбчи китката на Кирнан. Тя не е страдала много, нали? Гласът й бе пресипнал от напрежение. Когато Алекс... Нали знаете, морфинът? Когато е започнала да го взема? Било е бързо, нали? Без много болка? Кирнан стисна ръката й. Мисля, че изобщо не е имало болка, Фрея. Казаха ми, че било много бързо и много спокойно. Флин, изглежда, поне че да добави нещо, отвори уста, после пак я затвори. Фрея дръпна ръката си. Просто трябваше да знам. Просто. Разбирам те, мила, успокои я Кирнан. Повярвай ми, Алекс изобщо не е страдала. Само едно бодване при влизането на иглата, това е всичко. Не е имало болка, уверявам те. Погали Фрея по ръката, после кимна на Захир и потеглиха. Колата изчезна сред дърветата, а Фрея тръгна към къщата. И изведнъж си даде сметка за думите на по-възрастната жена. Обърна се с пребледняло лице и възкликна. Но Алекс никога не би. Шумът на мотора обаче беше вече изчезнал. Беше останало само жуженето на насекомите и, в далечината, бученето на напоителната помпа. 15. Кайро, Ангълтън затвори вратата на апартамента на Флин с лакът. Чехлите на портиера тихо заглъхваха по стъпалата надолу. Човекът бе поискал да се мотае, за да държи апартамента под око, но американецът добави още една пачка към сумата, която му беше броил, за да му отвори и го разкара. Беше стар, мръсен и непохватен и на Ангълтън никак не му се искаше да го остави да премества нещата, така че Флин да усети, че е имал посетители. Това си беше работа, а не просто любопитство. Трябваше да е професионален и да не допуска грешки. За това му плащаха. А и в тази работа най-губиваше. Вратата се затвори с глухо щракане. Той извади от джоба си гумени ръкавици и си ги сложи, гумата съскаше и свистеше по дланите му. Заедно с калцуните около обувките, които беше сложил пред вратата, те щяха да му свършат работа да не остави никакви следи, никакъв белег, че е бил тук. Почти сигурно прекаляваше с предпазните мерки.
Броуди нямаше никакво основание да очаква такова безпокойство и изобщо не би се огледал, като си дойде. Но човек винаги трябва да внимава. Дори при нищожната вероятност англичанинът да страда от повече параноя, отколкото издаваше видът му, а в неговите среди това не беше съвсем невъзможно, Ангълтън не смяташе да излага на риск цялата операция, като остави ненужни следи. Погледна си часовника, имаше много време, самолетът още дори не беше излетял от Дакла и започна огледа. Не търсеше нещо конкретно, просто искаше да усети Броуди, да изпита като чувство онова, което вече знаеше, да го свърже с случая пясъчния огън. Хола, кухнята, банята, двете спални, кабинета, проучи всичко, засне много неща с дигиталния си фотоапарат и записа впечатленията си на портативния диктофон. За неподготвения наблюдател апартаментът не би разкрил кой знае какво за обитателя си, египтолог, ерген, с пристрастия към класическата музика, изследванията на пустинята, политиката, особено близкоисточната политика, а ако се съдеше по спортния шал и подписаната снимка на тима от футболния клуб Ел Ахли. Тези още някои подробности, че Броуди поддържа добра физическа форма, че чете поне на 5 езика, не употребява алкохол и върши обществено полезна дейност, благодарствени писма от едно сиропиталище в Луксори от програмата за помощ в един от бедните квартали на Кайро, навярно биха сумирали целия му портрет. Образ като от съединени точки в ребус, който дава обща представа, без каквато и да било дълбочина и без нищо съществено. Окото на Ангълтън обаче беше опитно. Докато обикаляше стаите, той успя да схване под текста на съдържанието им, да изкопчи скритите данни. В банята, например, набутен в чив двехти гуменки, той откри най-модерен хронометър, в чиято компютризирана памет се пазяха данните за разстоянията, пробягани от англичанина през последните две седмици. 10 км за 36,02 минути, 20 км за 1,15,31. 15 км за 53,12, Броуди, изглежда, бе не само в добра, а по-скоро в отлична форма. Потрошената лампа на масичката до леглото, белезите по стената зад нея, кутийката с таблетките Ксанакс, повечето изпити, също казаха историята си на Ангълтън. Броуди, научи от тях той, страдаше от кошмари, мяташе се нощем, докато открие ключа на лампата, след това вземаше успокоителни, за да заспи. Всичко това потвърждаваше и данните от предварителното проучване на американеца. Снимката на Алекс Ханън в хола привлече вниманието му. Дали двамата са били любовници или не, Ангълтън не знаеше със сигурност. В последна сметка би казал не, любовниците, според неговия опит, обикновено имат повече снимки на другия, особено ако живеят разделени, а тук снимката беше само една. Тя явно беше скъпа за Броуди, това личеше от ценната сребърна рамка, но Ангълтън би приел връзката им по-скоро за добро приятелство, не за любовна. Повече го заинтересуваха подробностите, които откри на снимката. Тя явно бе направена в отдалечена част на пустинята, западната пустиня според него, ако се съдеше по общия им интерес към нея, а и от присъствието на самия Броуди, чието отражение едва-едва се различаваше в огледалните стъкла на слънчевите очила на Ханън. На фона на изображението, малко вляво и до някъде не на фокус, се виждаха няколко оранжеви куфара за инструменти подобен видя и в коридора на апартамента, в него имаше нещо като радар или сензор и устройство. И още по-интересно, зад Броуди, в отражението на сенниците на Ханън, Ангълтън трябваше да се взре напрегнато в мини лупата, с която никога не се разделяше, за да го различи, се забелязваше нещо подобно на крило или платно, прекалено малко, за да е на самолет. Хвърчило? Портативен въздушен глайдер? Друг миниатюрен летателен апарат? Малък двуместен самолет? Не можа да прецени, а и нямаше време да изнесе снимката за дигитален анализ. Но тя и така даваше сведения, като се вземат предвид работните куфари, срещата им в отдалечената пустиня и личната им близост, Броуди и Ханън явно бяха работили нещо заедно. Еднократно пътуване? Част от някакъв по-мащабен проект? Не можеше да е сигурен, но пък това беше още един фрагмент от картината. Парченце по парченце по парченце. Прекара почти 20 минути надвесен над снимката, преди да погледне отново часовника си, все още имаше много време, и да се запъти обратно към кабинета. Вече го беше огледал най-общо, но тук явно беше центърът на света на Броуди и затова му се искаше отново да го погледа, да види дали не може да разбере още нещо.
Погледна още веднъж поставената в рамка гравюра на стената зад бюрото с надпис «Град Зерзора е бял като гълъб», а на портите му е резбована птица. Прочете още веднъж текста в диктофона си, макар да го беше направил и при предишния си оглед на кабинета. Огледа повторно и дървените шкафове за папки до бюрото. Всеки имаше по 5 чекмеджета, а всяко чекмедже беше натъпкано с купчини бележки, статии, снимки, схеми, препечатки и карти. Всички бяха подредени в раздели по азбучен ред, от Алмаши най-горе до Яхмос в най-долното. Материалите бяха прекалено много, за да прегледа всичко подробно. Затова той се задоволи с отваряне на всяко чекмедже и преглеждане на това-онова, бедуини, Пепи II Римско, Уингейт, Хепри, преди да премине по-нататък, без да се задържа никъде задълго. Само две папки го накараха да спре и да ги огледа по-внимателно. Едната, с етикет Гилф Кебир сателитни изображения, се състоеше от снопче цветни снимки. Започваха с панорамни снимки на целия югозападен ъгъл на Египет, преливащи се в по-детайлни снимки на Гилфа, при които пустинният пейзаж ставаше все по-ясен и по-детайлен. Последните 20-тина бяха толкова контрастни, че Ангълтън успя да различи повечето отделни скали в източната страна на Гилфа. От време на време се появяваше по някой зелен участък, навярно само купчи на дървета или група пустинни храсти, но иначе пейзажът си оставаше изцяло безжизнен и пуст. Нямаше и следа от мистериозния оазис на Броуди. Другата папка, която привлече вниманието му, имаше етикет магнитометрични данни. Дали сензорното устройство от коридора не беше свързано с нея? Уред за измерване на магнитното поле? Съдържанието на листовете, страница след страница, едноцветни точки и петънца, не му говореше нищо. Самите данни не бяха важни. Онова, което го накара да се замисли, беше, че Броуди изобщо използва магнитомер. Магнитомерите, доколкото Ангълтън знаеше, служат за описание на предмети под повърхността и за откриване на метал. При все това в разговора им онази вечер Броуди изрично бе уточнил, че обитателите на Гилфа от каменния век още не били стигнали до металообработка. Затова тук несъмнено имаше някакво съвсем невинно обяснение, но си оставаше любопитно. Защо му е магнитомер? Измърмори той в диктофона си, преди да продължи. И откъде са дошли сателитните изображения? НАСА? Петролните компании? Провери къде може да се направи справка. Престана да рови в чекмеджетата и огледа още веднъж рафтовете. Всичко беше египтология, доколкото можеше да прецени, с изключение на един раздел, посветен на съвременната политика, с много материали за Ирак и набутена зад редица кожени томове за древноегипетска архитектура и книга за руските самолети. Енциклопедия Оспри на руските самолети, общи той на диктофона си. Какво ли по дяволите търси това тук? Остави бюрото на Броуди за накрая. Беше масивно и старомодно, изработено от лакиран дъб, с телефон, лампа, попивателна, поставки за хартия и писалки, обичайните принадлежности, подредени внимателно. Нямаше настолен компютър, което говореше, че англичанинът предпочита да работи на лаптопа си. А сега сигурно го беше взел със себе си в Дакла, защото го нямаше никъде в апартамента. Досадно. Ангълтън се огледа за преносима усп памет, в случай че Броуди си е запазвал резервен запис, но също нямаше. Тъй като времето напредваше, той престана да търси и насочи вниманието си към поставката за хартия, където не откри нещо интересно, и накрая към тома, поставен върху попивателната в средата на масата, текстове с клиновидно писмо от Санкт-Петербургския Ермитаж. С лист хартия А4 беше отбелязано място към средата на книгата. Ангълтън отвори тома на това място и попадна на снимка на кафеникава глинена плочка, зле пострадала от ерозията и покрита с редове клиновидни знаци. Надписът отдолу гласеше: Плочка от дворцовия архив на Лугалзагеси, около 2375-50 пхре. Урук. От колекцията на Н. Лихачов. Загледа се в снимката, после съсредоточи вниманието си върху листа 4. На него Броуди изключително старателно бе преписал клиновидните знаци от плочката или поне ония от тях, които бе могъл да разчете. Подолу бе нанесъл нещо, което Ангълтън реши, че е транслитерация на първоначалните форми, предадена фонетично с латиница.
Още по-долу, тук Ангълтън отново гадаеше, макар предположението му да изглеждаше разумно, имаше директен превод на английски с многоточия за неясните или зацапаните клиновидни знаци и добавени в скоби догадки или въпросителни знаци до думите, за чието значение Броуди се бе колебал. На запад след Калам шумери отвъд хоризонта. Голямата река Артиро и теронили земите на камното Такемет Египет. 50 дана от Бурано Нефрат. С изобилие от говеда, риба, пшеница, гешни и барфиникови палми. Град на име Манар Фурмене Ферменфис. Цар, който управлява всички. С голям страх от враговете заради. Токоло оръжията, говори. Отан небесата небето. Под формата на лагап камък. И ги повежда в битка начело на царската армия. Били сгаря. С ослепителна светлина и ухоб заглушава. Болка и прилушаване. С това оръжие враговете на камнотота от севера са унищожени и от юга са унищожени. Изтокът и западът са превърнати в прах, така че техният цар владее всички земи около Артиро и никой не може да му се опълчи, нито някога да го победи, тъй като в ръцете му е митум боздуганът на боговете. Най-страшното оръжие на света. Пазете се и никога не тръгвайте срещу царя на камнотота, защото в гнева си той ще допълно унищожение. Прочете текста няколко пъти, без изобщо да разбере за какво става дума. Странни дивоти и заскали и оръжия, записа в диктофона си, като тръскаше смаяно глава за нещата, които хората намират за интересни. Помълча за миг и добави, навярно няма отношение към работата. Върна листа на мястото му, затвори книгата и я намести върху попивателната, за да изглежда точно както я беше заварил. Огледа стаята за последен път. Постави подслушвателните устройства, едно в телефона, второ за драфта с книги и трето под канапето в хола, и излезе от апартамента. Беше останал там почти 90 минути и според неговите пресмятания самолетът на Броуди още не беше изминал и половината път до Кайро. Добра и прецизна работа, помисли си. За това му плащаха. Тъкмо по тази причина беше най-добрият. 16. Дакла. Алекс никога не би си направила инжекция сама. При никакви обстоятелства. Тук нещо не е наред. Повярвайте ми, нещо не е наред. Доктор Мохамед Рашид се намръщи и подръпна лявото си ухо. Повярвайте ми, повтори тя. Алекс изпитваше панически страх от спринцовки. Бих подчертала това и преди, но предположих, че е погълнала хапчета или е изпила нещо. Никога не би си поставила инжекция. Никога. Беше напрегната и тревожна още откакто Моли Кирнан на тръгване подхвърли забодването от иглата. В мига, когато си даде сметка какво всъщност бе казала Кирнан, се опита да се свърже с Захир по мобилния телефон и да го помоли да се върне, за да й обясни това. Телефонът му обаче беше изключен. Същото беше и положението с апаратите на Кирнан и Броуди. Фрея дори не си направи труда да им остави съобщения. Обезумяла, тя просто грабна раницата си и се затича, през палмовите и маслиновите горички, по пустинната пътека към главния оазис. Нямаше представа какво точно ще направи, просто знаеше, че е станала ужасна грешка и че тя е длъжна да направи нещо. След около километър чу зад себе си скърцане и дрънкане. Настигна я магарешката каручка, карана от беззъбия старец, с когото Захир се бе разминал предния следобед по пътя към къщата на Алекс, Мохамед или Махмуд, нещо такова. Захир я беше предупредил да избягва всякакви контакти с него, но тя беше прекалено развълнувана, за да мисли за това. Прие предложението му да я повози, защото държеше да стигне до Мут колкото може по-бързо. Той измърмори нещо и седна в ненужна близост до нея, ръката му дори докосна бедрото й, но тя почти не му обърна внимание. Мут, повтаряше тя. Моля ви, Мут, болницата, бързо. В селото с тухлените керамиди каручката спря пред магазина на Кодак и Фрея успя да се прехвърли на един пикап, с който измина останалата част от пътя. В болницата казаха, че доктор Рашид е на визитация и ще може да й отдели време чак след обед. Тя обаче настоя да го види, почти направи сцена и накрая зазвъняха телефони, задействаха се пейджери, той се появи и я поведе към кабинета си. Повярвайте ми, каза тя за трети път, едва сдържаше гнева си. Алекс не може да се е самоубила. Особено по този начин. Това е невъзможно. Лекарят се помести в стола си, очите му се местеха между бюрото и Фрея. Госпожице Ханън, започна той бавно. Знам колко е трудно. Нищо не знаете. Спря го тя.
Алекс не би могла да си постави инжекция. Не би могла. Никога. Гласът ти бе станал писклив и гневен. Той я остави да се поуспокои, после направи нов опит. Госпожице Ханън, когато почине близък. Тя отвори уста, за да го спре, но той вдигна ръка в настояване да му позволи да се изкаже. Когато любим човек почине, започна отново. И когато това стане по този начин, може да се окаже много трудно да се приеме. Не ни се иска да повярваме, да признаем, че човек, когато обичаме, обичаме силно, може да се окаже в такава болка, че да отнеме собствения си живот, вместо да живее така. Той сплете пръсти. Алекс страдаше от нелечима дегенеративна болест. Тя в много кратък срок почти я обездвижи и щеше неминуемо да я убие, най-вероятно до няколко месеца. Тя беше смела жена с силна воля и явно е решила, че щом така или иначе ще умре, поне да го направи където, когато и както тя самата би искала да стане. Аз също не се радвам на онова, което стана, и бих искал да не го беше направила, но разбирам основанията и уважавам решението й. Колкото и да е болезнено, вие трябва да се опитате да направите същото. Фрея тръсна глава и без да пуска дръжките на стола, се наведе напред. Алекс не би могла да си постави инжекция, натърти тя. Ако беше взела свръхдоза хапчета или се бе обесила, ако... Рязко спря, погнусена от сценариите, които описваше. Още от дете Алекс се ужасяваше от спринцовки, продължи тя след малко, като се бореше с сълзите и се мъчеше да говори ясно. Ясно ми е, че двете не сме се виждали отдавна, но знам и че страх като този никога не те напуска. Тя дори не можеше да погледне спринцовка, камо ли да я напълни с морфин и да я забие в себе си. Това е невъзможно. Доктор Рашид погледна тавана, после бюрото си и бавно въздъхна. Когато човек е много болен, понякога може да направи и невъзможното възможно, внимателно подхвана той. Виждал съм го много пъти като лекар. Не твърдя, че вие грешите за сестра си или че страхът ти не е бил такъв, какъвто го описвате. Просто искам да кажа, че ако човек страда, колкото е страдала тя, страхът престава да е съществен фактор. Онова, което я е ужасявало, когато е била съвсем здрава, навярно не я е плашело толкова, съпоставено с по-големия ужас на бавната, болезнена смърт, смъртта, която ден след ден отнема и малкото достоинство, което й е останало. Тогава Алекс вече се е отчаяла, а отчаяните хора правят отчаяни неща, нали? Съжалявам, че ви говоря толкова грубо за това, но никак не ми харесва да увеличавате скръпта си по този начин. Алекс е посегнала на живота си. Ние трябва да приемем. Силният сигнал от мобилния му телефон го прекъсна. Той се извини, вдигна апаратчето, натисна едно копче и като се обърна на другата страна, заговори тихо. Фрея се изправи, отиде до прозореца и се загледа в широкия павиран вътрешен двор с голямо лаврово дърво в средата. Едно семейство закусваше в сянката му, а човек с синя пижама и цигара в ъгъла на устата минаваше в инвалидна количка покрай тях. Тя ги гледаше разсеяно, потропваше нервно по перваза на прозореца и изчакваше лекарът да свърши разговора си. Алекс споделяла ли е с вас, че смята да направи такова нещо? Попита тя веднага след като той затвори. Казвала ли вие? Рашид се намести на стола си и отново сплете пръсти върху бюрото. Не мога да твърдя, че ми го е казала направо. Няколко пъти обаче е споменавала за нещо подобно по... Хе-ме, по абстрактен начин. Със сигурност не е искала моята помощ, ако това имате предвид. А аз не бих и помогнал, ако я беше поискала. Аз съм лекар. Работата ми е да спасявам живота, не да го отнемам. Пък и тя много добре знаеше това. Фрея пристъпи напред. Кой откри трупай? Госпожице Ханън, моля ви, тези въпроси. Кой? Тонът ти беше рязък, настоятелен. Икономката й, въздъхна той. Когато отишла на работа сутринта. Къде? Къде е открила Алекс? На задната веранда, струва ми се. В инвалидната количка. Тя обичаше да седи в нея и да гледа пустинята, особено в последните дни, когато движенията й бяха затруднени. Шишенцето с морфин и спринцовката били на масата до нея. Точно както би могло да се очаква. Оставила ли е някаква бележка? Не, доколкото знам. Това не ви ли се видя странно? Някой да се самоубие, без да остави бележка или обяснително писмо. Госпожице Ханън, беше съвсем ясно какво е направила и защо го е направила. Вече беше разгласила, че трябва да се свържем с вас, ако нещо се случи с нея,
че искала да я погребат в оазиса близо до къщата й. Не е имало причина да оставя бележка. А шишенцето с морфин? Настояваше тя. С принцовката. Какво стана с тях? Той поклати глава и изражението му стана малко раздразнено. Нямам представа. Мисля, че икономката ги е изхвърлила. При тия обстоятелства би било доста неприятно да се... На рамото имаше белег, промени темата Фрея. Голям белег. Как го е получила? Наистина не мога да ви кажа. Той разпери ръце. Може да е паднала, да се е блъснала в нещо. Състоянието я правеше доста нестабилна. Хората с множествена склероза често се нараняват. Повярвайте ми, госпожице Ханън, ако имаше нещо. Къде го е направила? Отново го прекъсна Фрея. Моля. Инжекцията. Къде си я е била? Госпожице Ханън. Къде? Изражението му стана още по-раздразнено. В ръката. Дясната ръка. Фрея си мислеше за моргата, за голото тяло на сестра си върху масата. Точно над лакътя. Където е останал малък белег. Той кимна. А как го е направила? Той присви очи, защото не разбра въпроса. Как го е направила? Повтори тя по-натъртено. Нали ми казахте, че можела да движи само дясната си ръка, че лявата е била парализирана. Явно не би могла да си бие инжекция в дясната ръка с дясната. Това е физически невъзможно. Трябвало е да го направи с лявата. А вие казахте, че била парализирана. Тогава как? Как? Кажете ми. Той отвори уста да й отговори, но спря. Явно не си беше задавал този въпрос. Как е възможно някой да си бие инжекция в дясната ръка с дясната си ръка? Настояваше тя. Това не може да стане. Погледнете. Сви силно дясната си ръка, извъртя китката си, но пръстите едва достигнаха горната част на бицепса. Доктор Рашит я гледаше объркано, мигаше и се мъчеше да измисли някакъв отговор. Множествената склероза е много несигурно състояние, започна той след малко. Говореше бавно и колебливо, като че ли се опитваше в момента да измисли думите. Симптомите могат да идват и да отминат много бързо, така че е трудно да се предскаже какво точно ще се случи. Да не би да казвате, че лявата й ръка изведнъж се е оправила? Казвам, че при това положение могат да се случат странни и неочаквани неща, внезапни повторни пристъпи, ремисии. Не изглеждаше обаче убеден. Трудно е да се предскаже, повтори той. Болестта може да се развива много. Объркващо. Виждали ли сте такива случаи? Не се предаваше Фрея. Пациентис. Как го казахте, синдрома Малбург? Вариантът Малбург, поправи я той. Виждали ли сте такива случаи? Хората изведнъж да започнат отново да си служат с парализиран крайник? Виждали ли сте, чували ли сте за това? Дълга пауза, след която той поклати глава и призна. Не, не съм. При други форми на болестта, не толкова остри форми, да, може би. Но при Малбург? Не, никога не съм чувал за подобни случаи. Тогава как? Повтори тя. Как е възможно сестра ми да си е инжектирала морфина в дясната ръка? Дори ако пренебрегнем факта, че беше деснячка и се ужасяваше от спринцовки. Как би могла да го направи? Доктор Рашит отвори уста, затвори я отново, разтри слепо очията си и се облегна в стола. Последва дълго мълчание. Госпожице Ханън, заговори той накрая. Мога ли да попитам? Какво точно твърдите в случая? Тя се втренчи в него. Мисля, че някой е убил сестра ми. Тя не се е самоубила. Предумишлено убийство. Попита той. За това ли говорите? Тя кимна. Той не отклони очи от нейните. Отвън се чуваше чурликане на птици, съвсем отдалече, бучене на коли. Изминаха 5 секунди. 10. Накрая той вдигна телефона, набра някакъв номер и заговори бързо на арабски. Елате, подканя, щом затвори, и стана. Къде? Той посочи към вратата. В полицейското управление на Дакла. 17. Между Дакла и Кайро. Още кафе, сър? Да, моля. Флин постави чашата си на предложения поднос, стюардът му наля от термоса и му върна чашата. А за вас, мадам? Не, благодаря, отвърна Моли Кирнан и закри чашата си с длан. Стюардът кимна и отмина. Кирнан продължи да чете статията за иранската ядрена програма в Washington Post. Флин отпи от кафето и без желание натисна клавиатурата на лаптопа си. Самолетът вибрираше от тихото и монотонно ръмжене на двигателите.
Изминаха няколко минути. Флин се помести в стола си и се обърна към спътничката си. Изобщо не знаех. Тя го погледна над очилата си за четене и повдигна учудено вежди. Че си била омъжена. След толкова години го научавам чак сега. Тя посочи пръстена на лявата си ръка. Винаги съм смятал, че го правиш, за да отпратиш нежеланите ухажори. И че всъщност, нали разбираш? Тя се замисли за миг, за да схване какво иска да каже. После възкликна с престорена обида. Флин Броуди, приличам ли ти на лесбийка? Той наклони глава в израз на съжаление. Мога ли да попитам как се казваше? След кратко мълчание тя сгъна вестника и си свали очилата. Чарли. Чарли Кирнан. Любовта на живота ми. И след нова пауза добави. Загина при изпълнение на дълга си. В служба на родината. Бил е. Не, не. Пастор към морските пехотинци. Убиха го в Ливан през 83-та. При взрива в бейрутските казарми. Бяхме женени само от година. Съчувствам ти, промърмори Флин. Искрено ти съчувствам. Тя свира мене, сложи вестника в джоба на предната седалка, облегна се и се загледа нагоре. Утре щеше да е 60-ият му рожден ден. Все си говорехме за това, какво ще стане, като остарем. Малко ранчо в Нью-Хампшир с веранда, люлеещи се столове. Деца, внуци. Сантиментални неща. Чарли определено беше сантиментален. Съчувствам ти, повтори Флин. Моли Кирнан въздъхна, седна отново по нормален начин и показно започна да наглася очилата си, с което даде да се разбере, че не иска да говори повече за това. Но пък попита. Нещо за Оазиса ли? Моля. Тя посочи с брадичка лаптопа му и заредение на него файл. А, не. Това е за една лекция в университета другата седмица. Пепи II Римско и упадъкът на Старото царство. Темата е отекчителна дори за мене, така че горко им на нещастниците, които ще са принудени да я слушат. Тя се усмихна, опря глава на люка и се загледа в пустинята долу, далечната миниатюрна издутина на стъпаловидната пирамида на Джосер приличаше на мръсно кафя в айсберг. Фадао я излязъл, подхвърли след малко, без да се обръща. И аз го чух. Не мислиш ли? В никакъв случай, прекъсна я той, защото мисълта й му беше ясна и дори не я изчака да я изкаже. Пък дори да знаеше нещо, той не би ми казал, по-скоро би си отрязал езика. Обвиняваме за онази работа. И има право, ако трябва да бъдем честни. Вината не е твоя, Флин. Тя го погледна. Не е имало как да знаеш. Както и да е. Той затвори лаптопа и го пъхна в чантата му. Над тях прозвуча звуковият сигнал, светна и надписът за поставяне на предпазните колани. Никога няма да го намерят, знаеш го, замислено каза той. 23 години. Никога няма да го намерят, моли. Ще отидеш там, Флин. Повярвай ми. Ще отидеш. По вътрешната уредба прозвуча глас, първо на арабски, после на английски. Дами и господа, започваме спускането си към Кайро. Моля, затегнете предпазните колани и проверете дали в контейнерите за багаж над главите нямате зле разположени предмети. Ще отидеш там, повтори тя. С Божията помощ ще отидеш там. Не мисля, че Бог има повече представа къде е това място, отколкото имаме всички ние, помисли Флин. Задържа обаче мисълта за себе си, защото знаеше, че Кирнан ще я намери за светотатствена. Отпусна глава, затвори очи и се замисли отново за всичко, окото на Хепри, устата на Озирис, проклятието на Собек Япеп. Проклятието на Собек Япеп. 18. Дакла, бедуините излязоха на върха на пясъчното възвишение и забелязаха оазиса Дакла в далечината. Не бяха пили и глътка вода вече 2 дни. Подредиха камилите една до друга и като един вдигнаха ръце към небето. Хамдулилах, извикаха с прегръкнали гласове. Хвала на Бога! Ако имаха вода, в този миг щяха да слязат от камилите и да си сварят чай, за да отпразнуват края на пътуването, да се порадват на това високо място с пустинята от едната си страна и цивилизацията, показала се от другата. Сега обаче водата отдавна я нямаше, а те бяха прекалено уморени, за да мислят за друго, освен да стигнат целта си възможно най-бързо. Така че сръчкаха камилите и продължиха в мълчание, ако не се брояха подвикванията худ-худ и яла-яла. През последните 3 дни, откакто откриха таинствения труп, пустинята ги бе тормозила, преграждаше пътя им с безкрайни стени от дюни,
подобни на планини, шибаше ги с по-жестока жега, отколкото всеки от тях беше виждал по това време на годината. Днес обаче беше по-хладно и като че ли отекчен от играта с тях, пейзажът бе станал по-гладък, а сред лабиринта от дюни зачестиха равните участъци, което облегчаваше камилите и улесняваше пътя. До един час неопределеното блещукане на оазиса се бе преобразило в отчетливо зелено петно на фона на бледия склон на скалния масив Гебелкаср. След още 2 часа вече можеха да различат отделните горички, белите точици на къщите и ятата гълъби. Ходът на камилите премина в трома в тръс, водачът се откъсна напред. Останалите яздеха зад него в зигзагообразна верига, с издути на метала, камилите тичаха все по-бързо и предвкусваха водата и безопасността. Само последният ездач не поддържаше забързания ритъм и бавно изоставаше от групата, докато разстоянието между него и последната камила отпред не стана 100 метра. Доволен, че никой не го чува, той извади мобилния си телефон, както на всеки 2-3 часа през последните дни, и погледна екранчето. Усмихна се. Вече имаше сигнал. Набра един номер, приведе се в седлото, за да не може никой да разбере какво прави, и когато се свърза, заговори бързо и развълнувано. 19. Кайро, Маншият Насър. Дами и господа, почетният ни гост днес не се нуждае от специално представяне. Както знаете, той е роден в нашата общност и си остава неин почитан и уважаван член, макар животът да го е отвел другаде. През годините щедростта му постави началото на множество здравни и образователни програми тук, в крайбрежния Маншият Насър, сред които тази амбулаторна клиника е последната. Макар да постигна успех и богатство, той никога не забрави корените си, нито пренебрегна събратята си Забали. Той е едновременно приятел, благодетел и, убедена съм, че ще се съгласите, баща за всички нас. Моля, приветствайте сърдечно господин Романи Гиргис. Разнесоха се ръкопляскания и един човек с кисело изражение, тъмни очила и безукорно ушит костюм се изправи. Сплъстената му сивееща коса, прилепена с брилянтин към скалпа, му придаваше вид на гущер, жълтеникави бузи, тънки като чертици устни. Той лизна с език крайчето на устата си, кимна на събралите се видни хора, наведе се да целуне бузата на коптския епископ, който седеше на стола до него, отиде при жената, която го бе представила и стисна ръката. Благодаря, обърна се към публиката с дълбок плътен глас като боботенето на тежък камион. Гласът изобщо не подхождаше на човек с толкова крехка физика. За мен е голяма чест, че присъствам на откриването на новия медицински център. На госпожица Михаил. Той кимна към жената до себе си, на негово високо преосвещенство епископ Маркос, на съвета и настоятелите на Забалския фонд за развитие на столицата. Повтарям отново, благодаря на всички ви. Последва принудително мълчание, докато фотографът правеше снимки на Гиргис и останалите гости. Както спомена и госпожица Михаил, аз съм Забал и се гордея с това. Роден съм в Маншият Насър, само на няколко преки от тук. Като дете обработвах заедно с родителите си, каруците за смет и макар положението ми, хвала Богу, да се е променило и подобрило. Той хвърли поглед към епископа, който се усмихна и кимна, докато прокарваше ръка през брадата си. Маншият Насър си остава мой дом, а обитателите му, мои братя и сестри. Любезни ръкопляскания. Нови щракания на фотоапаратите. През последните 50 години става събиране, подреждане и рециклиране на сметта по начин, който позволява тя да се контролира. А тъй като го правят на ръка, постигат стандартна ефективност, който е несравним с механизираната обработка. Поради това обаче те са и твърде податливи към инфекции на хепатит от нараняванията и дръскотините, получавани по време на работа. И баща ми, и дядо ми умряха от тази ужасна болест, така че това е причината да участвам с гордост в проект, който ще помогне да се понижат инфекциите и да се осигури безплатна вакцинация срещу хепатит на всички нуждаещи се. Разнесоха се одобрителни възгласи. Вече казах достатъчно, така че просто искам още веднъж да ви благодаря за присъствието днес и да обявя, че Центърът за вакцинации Романи Гиргис в Маншият Насър. Той разпери ръце и с жест обхвана вътрешния двор, където се бяха събрали околните сгради и стъклените врати с червени кръстове. Е открит. Гиргис пое от ръцете на госпожица Михаил ножиците й, докато гостите ръкопляскаха, пристъпи към опънатата през двора лента. Фотографът бе коленичил, за да увековечи събитието.
По някаква причина лентата не се поддаде на остриетата и гиргисопите пак. После отново, стръвно, бореше се с нея. Лентата обаче не искаше да се предаде и докато Гиргис се мъчеше с нея, ръкоплясканията затихнаха, спряха и на тяхно място се чу смутен шепот, а тук там и хихикане. Ръцете на Гиргис затрепериха, на лицето му се изписа първо досада, а после и гняв. Госпожица Михаил му се притече на помощ и опана лентата, докато Гиргис продължаваше да штрака с ножиците. Аз ви давам пари, а вие ме правите на глупак, изсъска той. Ужасно съжалявам, господин Гиргис, измънка тя, ръцете й се разтрепериха повече и от неговите. И кажете на ония мърлювци да не правят повече снимки. Ядосен, той отново се нахвърли върху лентата и тя най-сетне се предаде. Гиргис пак лепна великодушната усмивка върху лицето си, обърна се към събраните гости и вдигна ножиците във въздуха. Ръкоплясканията се подновиха и проехтяха из вътрешния двор. Гиргис остана неподвижен за миг, после сложи ножиците в ръката на госпожица Михаил, но така, че върховете им се забиха във възглавничката под палеца и, без никой друг, освен тях двамата да забележи. Да не си ме изложила друг път така, дебела, но глупава, изръмжа той, без да спира да се усмихва, натисна ножиците още малко, за да покаже колко е сериозен, и накрая ги пусна в ръката и тръгна към стола си. С разтреперена долна устна жената събра ръце пред скута си и се приближи към микрофона. Господин Армани Гиргис. Викна високо, като се мъчеше да възвърне самообладанието си. Нашият любим меценат. Моля, покажете благодарността си. Силата на ръкоплясканията се удвои, а Гиргис отиде до мястото си, поклони се и после седна, с скромно сведена глава. Епископът се наведе и сложи длан върху ръката му. Вие сте пример за всички ни, Романи. Какво щастие за тия бедни души да имат защитник като вас. Гиргис поклати глава. Аз съм щастливецът, ваше високо преосвещенство. Защото имам средствата да помогна на тези. На своите хора, да подобря живота им. Това наистина ме кара да се чувствам благословен. Повдигна десницата на епископа, целуна пръстена му, после, като че ли смутеното нова, което е казал за себе си, отново се обърна напред. Група момиченца с еднакви рокли и забратки излязоха отпред и започнаха да пеят. Това бяха глупости, разбира се. Маншият Насър. Неговият дом, забалите, неговите братя, пълни глупости. Гиргис мразеше това място, когато израстваше тук, мразеше го още повече сега, когато бе успял да се отърве от него. Гадно, мръсно, пълно слайна, смръдливо, населено от безграмотни простаци, които работеха до оскотяване, подчиняваха се на закона, казваха си молитвите, и за какво? Осъкътяващо тежък живот, прекаран в ровене и скупищата смет и обитаване на гъмжащи от хлебарки куптори. Забалите бяха отхвърлени от обществото, най-низшите от низвергнатите. Горд съм, че съм забал. Със същия успех би могъл да кажа и горд съм, че съм болен от рак. За лице, това и само това беше причината все още да идва тук, да спонсорира различни програми за помощ, на които да дава името си, да се прави на смирен син на църквата. Защото всичко това го караше да изглежда добре, нищо повече, нищо по-малко. Отвличаше вниманието от по-неблагоприличните неща, в които беше замесен. Усмихна се вътрешно. Всъщност, удивително е колко може да допринесе за имиджът и малко филантропия. Клиника тук, училище там, господи, дори Сюзан Мубарак му беше почитателка, беше го нарекла стълб на египетското общество. А към самите забали той не изпитваше по-топли чувства, отколкото към стадата прасета, ровещи из бунищата на Маншият Насър. Бизнесът, единствено това имаше значение. Затова и беше това, което е, мултимилионер, а те си оставаха онова, което бяха, смръдливи просяци, чието дни преминаваха в ровене из буклука, а умираха от жълтеница. Песента свърши и момичетата си тръгнаха. Очите на Гиргис, скрити зад тъмните очила, следяха движенията им. Бяха хубави, с големи зелени очи и малки штръкнали гърдички. Реши, че трябва да издири имената и адресите им. Коптите в публичните му домове, особено по-младичките, винаги получаваха по-високо възнаграждение от арабките мюсюлманки. Макар от години да не се занимаваше пряко с тази страна от бизнеса си, предпочиташе по-важните му страни като сделки с оръжие, контрабанда на антики и пране на пари, той все пак обичаше от време на време да казва думата си и там.
Чрез подкупване на родителите на момичетата, а ако не, чрез отвличане, те щяха да бъдат изкарани на пазара и да му донесат известен приход. Нямаше да изтраят дълго при ширещия се спин и при грубостта, която проявяваха доста от клиентите му, но това не беше негова грижа. Неговата грижа беше печалбата. Пък и без друго, при сегашния живот на забалите, момичетата не биха изкарали дълго и тук. Усмивката му се поразшири, лицето му доби остро, неприятно излъчване, като че ли беше разсечено от бръснач. Песента на момичетата бе последвана от още речи и безкрайно изпълнение на цигулка от някакво свръхдебело сляпо хлапе. Гиргис направи каквото можа да изглежда възторжен, макар все по-често да си поглеждаше часовника. Когато рециталът най-накрая свърши, всички се изправиха и тръгнаха към вратите за закуски и за да огледат клиниката. Единствено Гиргис се отказа от обиколката, обясни, че го чака работа, че много съжалява и да. Прие благодарностите на медицинския персонал, като многозначително пренебрегна госпожица Михаил, и доволен, че най-после се маха, пресече вътрешния двор, мина под високата дървена порта и излезе на улицата. Ноздрите му потрепнаха от сладника в кисналата смрад на гниещия буклук. Штракна с пръсти и двама души мигом се отделиха от стената и дойдоха при него. Бяха закръглени, но явно яки, с сиви костюми армани, но с червено-бели тениски на футболния клуб елахли под саката. Единият беше с сплескан боксьорски нос, а другият – с разкъсано ляво ухо. Иначе бяха напълно идентични, дори огледални образи един на друг. Същите обсипани с пръстени пръсти, същата рижа коса, вчесана плътно в страни, същото излъчване на неприязнена заплаха. Гиргис затисна носа си с кърпичка и тръгна. Двамата тръгнаха в крак от двете му страни. Вървяха по стръмна непавирана уличка, обсипана с буклуци. От двете страни се редяха разкривени къщи, от балконите висяха гирлянди многоцветно пране. Магарешки каручки тракаха по край тях с товара си от гигантски полиетиленови чували, натъпкани с хартия, парцали, пластмаса, стъкло и други отпадъци. Торби с подобно съдържание бяха струпани по край всички къщи и задръстваха и без това тясната уличка. Миришеше на пушек и бочаха гранулатори, жените бяха с черни роби и с ярки шалове за глава, а навсякъде, във всички входове, по всяка странична уличка, на всички прозорци и по стъпалата на всички стълбища, на купчини се ширеше гниещ зловонен буклук, като че ли целият квартал беше огромен контейнер, в който безжалостно се хвърляше цялата градска смет. Това беше светът, в който Романи Гиргис беше прекарал първите 16 години от живота си, а следващите 50 бяха преминали в безуспешни опити да го изтрие от съзнанието си. Парижки лосиони за следбръснене, италиански кремове за лице, сапуни, балсами и ароматизирани омекотители, колкото и пари да харчеше, колкото да се миеше и да се стържеше, вонята не изчезваше. Той никога нямаше да се изчисти истински, да се освободи от адската мръсотия на младостта си, от смъртта, микробите, плъховете, хлебарките. Хлебарки навсякъде. Беше мултимилионер, но би дал и последния си пиастър, за да се почувства чист. Ускори крачка, без да маха носната кърпичка от носа си. Бодигардовете му близнаци разблъскваха хората от пътя му. Улицата продължи да се спуска по стръмния наклон, после зави надясно. След завоя сградите от двете и страни изведнъж изчезнаха и тримата се озоваха на широка, огряна от слънце тераса, врязана в склона. Отгоре, като изпъкнали резени на торта, се издигаха скалите мукатам, изрисувани с многоцветни изображения на Христос и светците. Отдолу с месицата от сгради и купчини буклук продължаваше да се спуска, преди да спре рязко пред магистралата Алнас и северните гробища. Една лимузина, дълга, черна, с матови стъкла, беше паркирана край пътя, на най-близкото възможно място до клиниката. Шофьорът с черен костюм, който стоеше до нея, бързо отвори задната врата. Гиргис се вмъкна вътре и с облегчение въздъхна, когато вратата се затвори и той се озова сред хладната, дъхаща на кожа чистота на колата. Извади от джоба си пакетче туалетни кърпички и трескаво започна да търка ръцете и лицето си. Отвратително, промърмори и настръхна при мисълта за миниатюрните същества, лазещи по кожата му. Отвратително. Продължи да се бърше, а през това време близнаците и шофьорът се наместиха отпред и лимузината потегли внимателно по тесните улички. Отвъд прозорците преминаваше светът, черни от мръсотия мъже, мъкнещи огромни торби буклук, жени и деца, които подреждаха купища пластмасови шишета, кочина,
претъпкана с мазни черни прасета. Гиргиз започна да се отпуска едва когато стигнаха края на склона, излязоха на магистралата и колата набра скорост към центъра на града. Избърса за последен път ръцете си, хвърли кърпичките, извади мобилния си телефон и провери гласовата поща. Едно съобщение. Натисна клавиатурата и заслуша. Минаха 30 секунди. Намръщен, той отново натисна бутона и изслуша съобщението за втори път. Усмивката се върна на лицето му и той набра някакъв номер. Излезе нещо, каза на английски, когато се свърза. Изглежда, е някой от екипажа. Обади се на обичайния ми номер. Затвори и вдигна вътрешния телефон на лимузината. Агуста да ни чака. Близнаците да се стягат за Дакла. Затвори и този телефон и се облегна на кожената седалка. 23 години, въздъхна. 23 години и накрая. Накрая. 20. Оазисът Дакла. Фрея се върна в къщата на Алекс късно след обед. Не беше успяла да се убеди, че в края на краищата смъртта на сестра е наистина самоубийство. Прекара почти 4 часа в полицейския участък на Дакла, безлична боядисана в кремаво сграда, оградена с наблюдателни коли, съвсем близо до болницата. Отначало я изслуша местен полицай. Изглежда, разбираше съвсем малко от онова, което му казваше, така че накрая доведоха един командирован от Луксор, който говореше английски свободно. Инспектор Юсуф Халифа беше любезен, интелигентен и се отнесе много сериозно към подозренията, което, колкото и да е странно, ги направи да изглеждат неоснователни. Изслуша всичко, което Фрея вече беше казала на доктор Рашид за фобията на Алекс към иглите, като си водеше записки и палеше цигара от цигара, сигурно изпуши поне пакет Клеопатра по време на разговора, преди да разшири обхвата на въпросите си. Сестра ви имаше ли някакви врагове? Ами ние не се бяхме виждали години, отвърна Фрея, но не мисля. Нищо не е споменавала в писмата си. Тя не беше човек, който да си създаде врагове. Всички. Щеше да каже обичаха Алекс, но спря и очите и се напълниха с сълзи. Халифа извади кърпичка от бюрото и я подаде. Извинете, смутено промърмори тя. Моля ви, госпожице Ханън, не е нужно да се извинявате. Самият аз загубих брат си преди години. Знам какво е. Не се притеснявайте. Търпеливо изчака Фрея да се съвземе, после поднови въпросите си, задаваше ги бавно и внимателно. Чувала ли е сестра и да е имала някакви неприятности? Видяла ли е признаци, че някой е нахлувал в дома на сестра й? Забелязала ли е подозрителни лица около дома? Може ли да си представи причината някой да иска да нарани сестра й? Разглеждаше въпроса от всички страни, мъчеше се да изясни всеки възможен сценарий и всеки мотив. В края на 4 часа пролича колко малко знае Фрея за собствената си сестра. А и колко неубедителни изглеждат подозренията й, когато на тях се погледне обективно и безпристрастно. Изглеждаше, че всичко, белегът на рамото на Алекс, ужасът, който изпитваше от инжекции, липсата на прощално писмо, съображението, че не е изглеждала като човек, който може да посегне на живота си, можеше да намери рационално обяснение, точно както твърдеше доктор Рашид в кабинета си преди това. Вече почти отчаяна, Фрея спомена и за Махмуд Гаруб, който я беше качил на магарешката каручка, как и се беше хилил и как бе докоснал крака й, обясни, че са й казали да няма нищо общо с него. Може би той е замесен по някакъв начин, предположи тя в опит да намери нещо друго, за което да се хване. Халифа обаче направи справка в участъка и това доведе до отпадане и на това подозрение. Полицията познава добре този Гаруб, съобщи той на Фрея. Известен е, хехме, с любопитството си. Искате да кажете, че е войор? Да. Не чисто плътен, но безобиден според колегите ми. В никакъв случай не може да е убиец. Запали поредната цигара и добави. В неговия случай агресивната е жена му. Най-вече по отношение на него. Накрая всичко се сведе до въпроса как Алекс си е поставила инжекцията, или възможно ли е човек с парализирана лява ръка да забуде игла в дясната. Това беше най-озадачаващият момент и причината разговорът да се проточи толкова. А после доктор Рашид, който се бе върнал в болницата, се обади по телефона и разговаря с Халифа. Свързал се с колеги невролози, обясни Рашид, от Обединеното кралство и Съединените щати, които имали далеч по-голям опит в тази област от него, и те му съобщили, противно на това, което вече бил казал на Фрея, че имало случай с пациенти, страдащи от Малбург,
при които се срещали внезапни ремисии. Един от тях даже по злокобен начин приличал на случая с Алекс. Преди 3 години някакъв швед загубил моторните функции на 4-те си крайника, но една сутрин установил, че може отново да си служи с дясната ръка, възможност, която използвал, за да извади пистолет от нощното шкафче и да си пръсне мозъка. А защо Алекс, след като е била деснячка, е предпочела да се инжектира с лявата ръка, лекарят не можел да обясни. Въпросът бил, че от медицинска гледна точка, Алекс спокойно би могла да се инжектира по този начин. Наистина било необичайно, но напълно възможно. Халифа предаде всичко това на Фрея, след като затвори телефона. Чувствам се глупаво, призна тя. Не дайте, не дайте, енергично я спря той. Имахте пълно право да задавате въпроси. И съмненията ви бяха напълно оправдани. Загубих ви времето. Напротив, дори ми направихте услуга, ако не бяхте вие, щях да си загубя следобеда в полицейска конференция за района. Много съм ви задължен. Тя се усмихна, доволна, че подозренията са се оказали безпочвени. Ако все още нещо ви тревожи, започна той. Не, аз изобщо. Тъй като има и други обстоятелства, които могат да се изследват. Какво е станало с ампулата морфин и спринцовката, откъде е купен морфинът? Вече изглеждаше, че той е човекът, който се опитва да я убеди, че смъртта на Алекс трябва да се разследва още. Честно казано, започна тя, вие направихте повече, отколкото беше нужно. Сега искам само да се върна в къщата на Алекс. Изгубихме толкова време. Разбира се. Ще ви намеря шофьор. Детективът я заведе на приземния етаж и заговори нещо на арабски с дежурния служител, навярно искаше кола. Вместо отговор дежурният кимна към главния вход. Захир бе спрял Ланд Крузера на улицата и барабанеше с пръсти по кормилото. Фрея нямаше представа как е разбрал, че е в полицията, но щом я видя, той скочи и отвори да се качи, като междувременно хвърли не особено доброжелателен поглед на халифа. Познавате ли този човек? Попита детективът. Работил е заедно с сестра ми, отвърна Фрея. Той се канеше се да каже грижи за мен, но се поколеба и продължи. Грижи за транспорта ми. Тогава ще ви оставя на него. Халифа я изведе от участъка. И не се колебайте, ако искате да ни запознаете с някои други ваши безпокойства. Благодаря, усмихна се Фрея. Помогнахте ми много. Съжалявам само, че... Няма нищо. Приятно ми беше да се запозная с вас, уверия халифа, докато тя се качваше. И приемете още веднъж съболезнованията ми за смъртта на. Преди обаче да довърши, Захир даде газ и потегли рязко, като наблюдаваше полицая в огледалото. Полицията не струва, съобщи след секунди, докато едва не блъсна каруца, натоварена с дини. В полицията нищо не разбират. Беше необичайно приказлив и я засипа с всякакви въпроси за смъртта на Алекс, защо е имала подозрения, какво са и казали в полицията, а очите му през цялото време я стрелкаха в огледалото. Това я накара да се чувства неловко, особено след резервираното му поведение предния ден, затова отговорите й бяха сбити и уклончиви, и съвсем кратки, макар да не беше сигурна какво точно се стреми да избегне. Когато колата накрая спря пред къщата на сестра й, Фрея се измъкна максимално бързо, измънка едно благодаря и доволна да се отърве от Захир, се завтече в къщата, тресна вратата и я подпря с гръб. След като вече бе сама, я заля изтощение, като че ли, след като сестра й бе погребана и подозренията й се оказаха неоснователни, собственото й тяло каза стига. За първи път от 3 дни Фрея усети, че вече няма конкретни неща, за които да се тревожи. Беше дошла до Египет, беше погребала сестра си, беше разрешила въпросите, свързани с смъртта й. Всичко необходимо бе направено. Освен тъгуването. И вината. Те никога нямаше да свършат. Покрай бързането сутринта беше забравила закуската си и от нея се носеше остър мирис на сирене. Тя прогони мухите, сложи в една чиния малко хляб, домати и краставица, замъкна един футюйл до верандата, отпусна се в него, сви крака под себе си и докато се взираше в пустинята, почна да яде. Изненада се, че е гладна, но не се бе хранила както трябва от 3 дни. Изпразни чинията за минути. Би хапнала и още, но самата мисъл да ходи до кухнята я спря. Тя сложи чинията на пода, сви се в мекия футюйл, опря глава на ръцете си, затвори очи и заспа почти в същия миг. Салам. Фрея рязко се събуди.
Имаше чувството, че е затворила очи само за миг. А после забеляза колко червено е станало слънцето и колко ниско се е спуснало, почти до хоризонта. Сигурно беше спала цял час, ако не и повече. Протегна замаяно крака, опъна ръце, прозя се и тък му се канеше да стане, когато забеляза мъжа, на 3 метра от себе си, в края на верандата. Замръзна. Салам, повтори дрезгавият мъжки глас. Лицето на непознатия беше увито с памучен шал и се виждаха само очите. За миг двамата само се гледаха и не казваха нищо. Фрея стана, направи няколко стъпки назад и сви ръце пред гърдите си, стисна ги в юмруци, а очите й се спряха върху големия извит нож, стърчащ от колана на непознатия. Той навярно се досети какво си мисли, защото вдигна ръце, протегна ги с дланите нагоре и измърмори нещо на арабски. Не разбирам, заяви Фрея с по-писклив глас, отколкото и се искаше. Отстъпи още една крачка и се огледа за оръжие, което да използва, ако непознатият я нападне. На едно дърво вляво беше подпряно гребло. Тя внимателно пристъпи натам. Мъжът, изглежда, отново отгатна мислите й, тъй като се пресегна, откачи ножа от колана си, сложи го на земята и отстъпи от него. Няма опасен, заяви на английски с силен акцент. Няма опасен за тебе. Продължаваха да се взират един в друг. Във въздуха се носеше чурликане на птички и цвърчене на насекоми. Мъжът бавно махна памучния шал. Откри се дълго брадато лице, черно като абаноси набраздено с дълбоки бръчки, с високи издадени скули, под които бузите изглеждаха хлътнали като изгребани с лъжица. Очите му бяха зачервени от преумора, а в брадата му имаше набити песъчинки. Той не е опасен той. И посочи гърдите си с пръст. Той приятел. Ръцете на Фрея се поотпуснаха, макар да останаха свити в юмруци. Кой сте вие? Попита тя с малко по-уверен глас. Какво искате? Той идва за доктор Алекс. Той. Очите му се свиха, докато се опитваше да намери думата. С раздразнено цъкане с език показа, че се е отчаял, и с жестове показа как е чукал на вратата. Няма никой. Обясни той. И се върна в къща, ти. С още жестове показа възглавница под главата. Че така е намерил Фрея, заспала. Съжалява. Не е искало плаши. Вече беше ясно, че не й мисли злото, така че Фрея разтвори юмруци и отпусна ръце. Кимна му, че може да си вземе ножа. Той се наведе и го вдигна, закачи го на колана си, после свали от рамото си платнена торба и я протегна към нея. Открил това, каза и кимна към пустинята. За доктор Алекс. Фрея прехапа устни. Гърдите й се стегнаха. Алекс е мъртва, заяви тя, но думите й прозвучаха глухо и безчувствено, като че ли се опитваше да се разграничи от тях. Почина преди 4 дни. Човекът явно не я разбираше. Фрея опита пак, с други думи, но отново без успех. Отчаяна, тя прокара пръст през шията си, единственият начин да изрази смъртта, който й хрумна. Веждите му рязко се вдигнаха, той промърмори нещо на арабски и вдигна ръце към небето в израз на изумление и потрес. Не, не е убита, побърза да го успокои тя, като видя как схваща нещата. Тя сама се е убила, самоубийство. И този път думите не означаваха нищо за него, така че и трябваше още половин минута, преди той да схване. Последва широка усмивка, зъбите му бяха кафяви. Доктор Алекс заминала, тържествуващо заяви човекът. Почивка. Как беше успяла да създаде това впечатление у него, нямаше представа, но тъй като не и се искаше да го поправи отново, тя просто кимна. Да, съгласи се тя. Доктор Алекс замина. Тиокт. Моля. Той плесна с ръце и притисна длани, за да покаже близост, връзка. Окт. Повтори той. Сестра. Да, потвърди тя и неволно се усмихна на абсурдната ситуация. Да, аз съм сестрата на доктор Алекс, Фрея. И вдигна ръка за поздрав. Той изкопира жеста, после отново и подаде торбата. Дадеш на доктор Алекс. Фрея пристъпи напред и взе торбата. Това на Алекс ли е? Той се намръщи объркано, но като схвана какво му казва, поклати глава. Не на доктор Алекс. Той намерил. В пясък. Далече. Протегна едната си ръка към пустинята. Далече, далече. Половината път до Гилфкебир. Човек. Прекара пръст през гърлото си, както Фрея преди малко. Човекът, за когото говореше, сигурно беше мъртъв, макар тя да не беше сигурна дали е убит, или е умрял от естествена смърт. Доктор Алекс дава пари, продължи той.
Доктор Алекс казва, открие човек в пустиня, той открива ново нещо, той носи. Бръкна в джоба на металото си, извади един ролекс и подаде и него. Не разбирам, намръщи се Фрея, държеше торбата в едната си ръка, а часовника в другата. Защо са и притрябвали тия неща на Алекс? Дадеш на доктор Алекс, повтори той. Тя знае. Фрея не спираше да го разпитва, защо Алекс му е платила, кой е човекът от пустинята, за какво става дума изобщо, но той явно реши, че си е свършил работата, и с едно последно дадеш го на доктор Алекс се поклони, обърна се и изчезна за дъгъла, а Фрея остана загледана безпомощно след него. 21. Египет, между Кайро и Дакла. Хеликоптерът Агуста се носеше бързо и ниско, само на няколко стотин метра над пустинята, сянката му се плъзгаше по дюните. Свистенето на перките, тласкани от мощния мотор, отекваше глухо в пясъците. Всичките 8 места бяха заети, едно от пилота, 5 от мъже с сурови физиономии с автомати в скута и 2, най-задните, от близнаците охранители на Гиргис с сивите костюми Армани и червено-белите футболни фланелки. Двамата гледаха съсредоточено футболното списание върху коленете на единия и изглеждаха напълно погълнати от него. Пилотът погледна през рамо, за да се увери, че не го чуват, побутна човека до себе си и прошепна. До сега никой не е разбрал как се казват. От 7 години с Гиргис и никой не им знае имената. Явно не ги знае и той. Човекът не отвърна нищо, само тръсна лекичко глава, за да покаже, че сега не е нито времето, нито е мястото за подобни разговори. Убиха един от сводниците му, продължи пилотът, без да се съобразява с предупреждението, защото темата му беше интересна. Заклали го и го хвърлили в Нил, защото казал, че играчите от Елахли са буклуци, а Хафи издагодуха. Това така се харесало на Гиргис, че ги назначил на работа. Още едно тръскане на главата, този път по-енергично, придружено от режещо движение на дланта като сигнал, че разговорът не бива да продължава. Но пилотът и този път не си взе бележка. Майка им е наркоманка, това е ясно, но те просто я боготворят. Вече са убили 40 души и още. Абе, затвори си плювалника и карай, обади се глас отзад. Или ще станеш 41-ият, добави почти същият глас от същата посока. Ръцете на пилота се стегнаха около лоста за навигация, лицето му стана бяло като платно, а бедрата му се свиха, сякаш да предпазят слабините му. Не каза и дума до края на пътуването. 22. Дакла, Фрея влезе в къщата, отвори загадъчната торба и започна да изважда нещата отвътре едно по едно, нареждаше ги на холната маса до часовника Ролекс. Географска карта, портфейл, фотоапарат, кутийка за лента, сигнални ракети, неприкосновен запас храна, увит в носна кърпичка миниатюрен глинен обелиск и накрая зелен метален компас с капаче. Тя задържа малко по-дълго компаса, гледаше го с тъжна усмивка. Беше съвсем същият модел, какъвто имаше сестра й, когато бяха деца, военен компас с разграфен циферблат, жлебове, увеличителни лещи и прорез с тънка като косъм медна жичка върху капачето. Подравняваш жичката спрямо целта и разчиташ данните през лупата, беше и обяснила Алекс. Това е най-точният компас на света. Дали компасът, който бе в ръцете и сега, беше толкова надежден, Фрея не можеше да твърди, защото жичката ориентир беше скъсана и нямаше начин да се отчитат данните. Въпреки това тя го държеше така грижовно, като че ли беше безценна антика, а видът и познатата му тежест я връщаха към младостта й, към вълшебните безгрижни лета, преди всичко да се обърка и тя да разбие сърцето на сестра си. Нагласи компаса точно както я бе учила Алекс и се загледа в поклащането на стрелката. В ума й отново зазвуча гласът на Алекс, разказите и за това как някога компасът е принадлежал на морски пехотинец в битката за Иводжима. Фрея въздъхна, затвори компаса, сложи го на масата и насочи вниманието си към останалите неща. В портфейла имаше малко немски банкноти, няколко кредитни карти и куча на разписки, всички от 1986 година. В една от преградките беше пъхната и лична карта. От снимката я гледаше красив русокос мъж с голям белек през брадичката под устата. Руди Шмидт, прочете тя на глас. Името не й говореше нищо. Дали беше приятел на Алекс? Колега? Прибра картата в портфейла и продължи с другите неща. Разгледа глинения обелиски странните рисунки по него, кутийката за лента, фотоапарата, зареден, само с две незаснети пози, ако се съдеше по брояча. Накрая стигна до картата.
избута останалите неща в страни и я разгърна. Беше на Египет, западната половина на страната от границата с Либия до поречието на Нил, мащаб 1,500 хиляди. Беше намачкана от употреба, ръбовете, където бе сгъвана, бяха започнали да се късат. В долния ляв ъгъл на картата беше оградено с молив названието Плато Гюфкебир. Фрея се намръщи. Това не беше ли мястото, където работеше Алекс? Опита се да си спомни какво беше писала за това сестра й, после се наведе над картата и проучи диагоналната линия, която се спускаше северо-източно от Гюфа към най-близкия зелен участък, оазиса Дакла, който също беше ограден с кръгче. В средата на линията имаше 5 кръстчета, от място по край Гюфа до около на 1/3 от пътя до Дакла. До всяко кръстче имаше цифрови данни, местонахождението в градуси според компаса и разстоянието в километри. Ширината беше една и съща, 44 градуса, но разстоянията намаляваха с отдалечаване на кръстчетата от Гюфа, 27, 25, 20, 14, 9 км. Първото впечатление на Фрея беше, че това са данни от някакво пътуване. Петдневно пътуване, пеша, ако се съдеше по сравнително кратките изминати разстояния. Започнало от Гюфа и продължило 95 км, преди отведнъж да свърши сред пустата жълта празнота на откритата пустиня. А кой беше Руди Шмидт, какво е търсил там, дали всъщност картата не свидетелстваше за съвсем друго, на тези въпроси тя не можеше да отговори. Онова, което знаеше обаче, беше, че нещо не е наред. Във всяко отношение. И защо сестра й се е интересувала от тия неща? Защо е трябвало да плаща за тях? Колкото повече си мислеше за това, толкова по-странно изглеждаше всичко. Откри, че отново се е замислила за самоубийството на Алекс, за парализираната лява ръка, за ужаса от инжекциите, и предишните съмнения пак започнаха да се промъкват в съзнанието й. Обясненията, които й бяха дали, изведнъж станаха неубедителни. Зачуди се дали пак да не отиде в полицейския участък, онзи приятен детектив и беше казал да се обажда винаги, когато нещо я тревожи, но пък какво ли би могла да каже? Някой се появи в къщата на сестра ми с неща, взети от мъртвец. Това звучеше параноично и повърхностно. Освен това нали детективът и бе казал, че ще остане в Дакла само половин ден? Сигурно вече пътуваше за Луксор. А това означаваше не само, че трябва да започне от нулата с друг човек, но и на език, който останалите детективи не знаеха както трябва. Дали да се обади на Моли Кирнан? На Флин Броуди? Възникваше отново въпросът, какво да им каже? Че подозира нещо съмнително? Боже мой, щеше да прилича на ефтина героиня от тъп филм? Погледа картата още малко, после с огорчена въздишка я сгъна и започна да прибира нещата в платнената торба. Чудеше се какво да направи и дали съмненията й са основателни. За миг погледна миниатюрния обелиск, беше решила, че е някакъв сувенир или амулет, и прибра и него. Последваха го фотоапаратът, компасът и накрая кутийката за лента. Изведнъж, обладана от неочаквана мисъл, сбърчи вежди, извади фотоапарата и кутийката с лентата и премери тежестта им на ръка. Тръсна глава, отвори своята раница и ги сложи в нея, като ги зави с парчето мек плат. След това извади и компаса, защото искаше да задържи и него, като връзка, макар и далечна, с сестра и от миналите по-добри дни. Остави платнената торба на масата, заключи вратата и тръгна към основния оазис с надеждата, че бюрото Кодак в селото още е отворено. Че онова, което е заснето в фотоапарата и в касетката, ще й даде някаква представа кой е Руди Шмидт, защо е бродил в средата на Сахара и защо, за Бога, сестра й се е интересувала от него. 23. Бедуините останаха в Дакла, колкото да се запасят с вода, да съберат съчки за огън, да си купят една коза и друга храна. После, тъй като предпочитаха да са сами, се оттеглиха в пустинята и си направиха лагер на 2 км от оазиса в малка акациева горичка. Докато водачът им се върне от къщата на Алекс, камилите вече бяха вързани и дъвчеха върховете на близките храсти, козата беше заклана и се печеше на огъня, а хората седяха в кръг около нея и пееха стара бедуинска песен за злия пустинен джин и за умното момче, което го изиграло. Водачът върза камилата си при останалите, седна до другарите си и със звучния си глас се включи в пеенето. Първите вечерни звезди започнаха да проблясват в небето, въздухът миришеше на пушек и печено. Когато песента свърши, запалиха цигари и започнаха да обсъждат обратния маршрут. Едни настояваха,
че е най-добре да се върнат по пътя, по който бяха дошли, други предлагаха по-северен път по край Джебел Алмаси и горния край на Гилфа. Гласовете им ставаха все по-силни и напрегнати, докато някой не се провикна, че месото е готово, тогава напрежението изчезна. Свалиха козата от огъня, отнесоха я в страни и започнаха да я кълцат с ножовете си. Ядяха с ръце. Всички мълчаха и се чуваше само пръщенето на огъня, ритмичното дъвчене и някъде от север съвсем слабо монотонно бръмчене, като от огромно насекомо. Какво е това? Обади се един от бедуините. Помпа. Никой не му отговори. Бръмченето се усилваше. Вертолет, реши накрая водачът им. Дали е военен? Попита друг от групата и се намръщи, тъй като отношенията между бедуините и армията от край време не бяха особено цветущи. Водачът сви рамене, остави кокала, който държеше, и се изправи. Погледна на север, ръката му беше върху дръжката на ножа. След 30 секунди посочи с ръка. Там. Един по един и останалите се изправиха и се взряха в далечината. Едно смътно потрепващо петно бавно се открояваше в сумръка. Очертанията му ставаха все по-ясни, черен вертолет, продълговат и лъскав, носеше се във вечерното небе само на няколко стотин метра над пустинята. Идваше право към тях. След минута витлата засвистяха над главите им, развяха на метелата им и запратиха пясък в лицата им. Машината се отдалечи, направи остър завой и се върна над тях. Спусна се още по-ниско и бедуините бяха принудени да се проснат на земята. Недоволните им викове бяха удавени от рева на витлата. Щом вертолетът отново отмина, водачът скочи, изтича до камилите и започна да сваля от седлото една стара карабина, без да изпуска машината от очи. Вертолетът отново полетя към тях, зави малко в страни и кацна на 50 метра от лагера. Отвътре изскочиха няколко сенки и се затичаха към бедуините. Водачът подхвърли карабината на най-близкия от хората си. Той я хвана с две ръце, с плавно и привично движение издърпа затвора, извъртя се към приближаващите се фигури и се прицели. Преди да успее да дръпне спусъка обаче проехтяха изстрели и той падна по очи в пясъка. На гърба на плаща му се появи черно петно и се разшири, като мастило върху попивателна хартия. Куршумите се забиваха в пясъка около бедуините и ги накараха да замръзнат на място. Докато те стояха неподвижни, хората от вертолета, с автомати в ръце, се подредиха в линия за огъня. За миг двете групи мълчаливо се измерваха с очи, острият мирис на барут и метал се смесваше с аромата на печеното. Непознатите се поразместиха, за да направят път на още двама. Набити и мускулести, те изглеждаха еднакви почти във всяко отношение. Късо подстригана рижа коса и сиви костюми, футболните им тениски изглеждаха съвсем не на място сред дивия пустинен пейзаж. Открили сте някои неща, заяви единият от близнаците с съвсем спокоен глас, който изобщо не се връзваше с насилието от преди малко. В пустинята, допълни другият. Къде са те? Отговор нямаше. Близнаците се спогледаха, после, като един, вдигнаха оръжията си и откриха огън по най-близката камила. Бедуините закрещяха ужасено. Камилата падна и стрелбата спря, възцари се напрегната тишина. Близнаците спокойно изхвърлиха изразходваните пълнители и ги смениха с нови. Открили сте някои неща, повтори първият брат с абсолютно същия тон като преди малко. В пустинята. Къде са те? Тааля и Хастизи, Якелбин, процеди водачът на бедуините си скрящи на светлината на огъня очи. Целунете ме отзад, псета. Близнаците отново се спогледаха. И отново откриха огън, като повалиха още две камили, преди да обърнат оръжията си към бедуина до водача. Градушката от куршуми го повдигна от земята и го запрати в пясъка. Той изрита два пъти и застина. Той ги отнесе. Гласът беше хленчещ и ужасен. Един от бедуините пристъпи напред с вдигнати над главата ръце, дребен сбръчкан човечец с рядка брадица излебелязано от едра шарка лице. Той ги отнесе. Повтори той и посочи с трепереща ръка водача. Видях го с очите си. Близнаците го изгледаха внимателно. Тъкмо аз ви се обадих, изхленчи човекът и за да го докаже, размаха мобилния си телефон. Аз съм ваш приятел. Помагам ви. Бедуинският водач изпухтя с отвращение и ръката му посегна към ножа, но се дръпна, понеже нов рояк куршуми разрови пясъка до краката му. Майка ти винаги си е била курва, Абдул Рахман, изръмжа той. А сестра ти се чука с псетата.
Човекът не му обърна внимание, само направи нова крачка напред и заяви. Обещаха ми пари. Ако се обадя, господин Гиргис ми обеща пари. Но срещу намерените неща, уточни единият близнак. Къде са? Попита другият. Нали ви казах, той ги взе. Бяха в една торба и той ги отнесе. Къде? В оазиса. Там ги е дал на някого. Не знам на кого, не ни каза. Но аз направих каквото обещах. Искам си парите. Майната ти. Порой куршуми прониза лицето и гърдите му. Докато трупът му все още се гърчеше на земята, близнаците се обърнаха към останалите бедуини и избиха всички освен водача, той единствено стана невредим. Над пустинята отново се възцари тишина, жравата просветваше с сърдити червени отблясъци, здрачът започна да се превръща в мрак. Внезапно водачът измъкна ножа от колана си и се хвърли напред с писклив проточен вик на гняв и предизвикателство, искаше да унищожи поне един от нападателите, преди самият той да загине. Те обаче се скупчиха около него, сграбчиха ръцете му, изтръгнаха ножа, започнаха да го бият и да го ритат, довлякоха го до огъня и го натиснаха да коленичи. От устата и носа му течеше кръв. Близнаците се приведоха от двете му страни. Открили сте някои неща. В пустинята. Къде са? Водачът се оказа по-костелив орех, отколкото очакваха. И по-издръжлив. Наложи се да прогорят двете му ходила и едната длан, преди да го сломят и да им каже всичко, което ги интересуваше. Накрая му спестиха по-нататъшните мъки и го застреляха, както и останалите камили, кътчето беше уединено и щяха да изминат дни, ако не и седмици, преди някой да открие лобното място на бедуините. След като си свършиха работата, стрелците се качиха на вертолета и той отлетя на юг в тъмната нощ. 24. Като се подхилваше доволно, мръсното му кафяво на метало вече бе издуто на чатала, Махмуд Гаруб вървеше през маслиновата горичка към къщата на доктор Алекс с дървената стълба на рамо. Беше тъмно, но още нямаше луна. Горичката беше загърната в мастилен плащ от сенки и чернота. Залитна няколко пъти, защото краката му се хлъзгаха по килима опадали листа, застлал земята, а стълбата се блъскаше в дърветата. Шумът не го притесняваше. Беше видял как американката пое по пътя към Дакла и знаеше, че разполага с достатъчно време да си намери подходящо място, преди да се е върнала, така че вървеше, без да се тревожи от нищо. Говореше си сам, а от време на време и си припяваше. О, хубава женица с твърдите гърди на младостта! Ела, разтвори крака, за да вкуся прасковата ти. Стигна къщата на Алекс, заобиколия, мина между два олеандрови храста, опря стълбата на стената и се качи на плоския покрив. В далечината от едната страна светеха пръснатите лампи на Дакла, а от другата се простираше вълнообразната сивота на пустинята. Отпи от шишенцето, което си носеше, после отиде до малкия покривен прозорец над банята и клекна до него. Сърбежът в чатала нарасна едновременно с възбудата му. Беше наблюдавал сестрата на тази жена няколко пъти, дори след като се разболя и погрозня. Собствената му съпруга беше дебела и грозна, приличаше повече на биволица, отколкото на жена. Абсолютно всичко беше по-добро от нея, дори сакатата, която трябваше да сяда на специален стол, за да се изкъпе. Когато Алекс умря, той се натъжи, че вече няма да има това удоволствие. Но сега бе дошла сестра й, млада, руса и подходяща. А също така и разпусната, като всички жени от Запада. Махмуд Гаруб едва се сдържаше. Щеше да дойде и по-рано, но жена му беше станала подозрителна, така че той успя да се измъкне едва тази вечер, когато тя отиде на гости. Отпи още една глътка и се взря през прозорчето. Сега долу беше съвсем тъмно, но като се светнеше, щеше да вижда всичко, душа, клозетната чиния, всяко движение, всяка телесна форма, негово лично шоу. Започна отново да си припява и да се търка по чатала. Легни, сладка моя, затвори очи. Нека вляза в тебе дълбоко, дълбоко. Изведнъж спря, надигна глава и се заслуша. Какво беше това? Шумът нарасна, нещо като съскащо бучене. Вертолет. И ако се съдеше по звука, летеше право насам. Той се изправи и изведнъж се притесни, можеше да е полицията. Как щеше да обясни защо се е качил на чужд покрив, и на властите, и, още по-тревожно, на жена си. Ерекцията му спадна, той забрави за банята и забърза по покрива към стълбата. Заслиза, обзет от желание да се махне час по-скоро.
Но още на третото стъпало вятърът от перките го връхлетя, на металото му заплющя, очите му се напълниха с прах и пясък. Последва ослепителният блясък на прожекторите и вертолетът увисна точно до Махмуд. Той се вкопчи в стълбата, стенеше от ужас и крещеше, че просто е дошъл да измете покрива. Вятърът го откъсна от стълбата, той полетя с писък надолу и се стовари в храстите. Вертолетът висеше над него като някакво чудовищно водно конче, а той се гърчеше на земята, без да спира да обяснява, че само имел покрива, че там имало листа, много листа, цели купчини. С магазина Кодак не стана нищо, но 40-те минути път до Дакла дадоха възможност на Фрея да се пораздвижи и да посъбере мислите си. Магазинът беше отворен, ярко осветените му витрини се виждаха от цял километър. Климатизираният интериор, мраморен пот, мебели с хромирани орнаменти и поставени в рамки снимки на захилени брачни двойки и дебелички бебета, и вдъхна доверие, както и това, че младата жена зад щанда говореше добър английски. Но по-нататък всичко тръгна зле. Устройствата за проявяване в дъното на магазина не работеха, явно никога не бяха работили. Колкото до бързото изработване на фотоснимки, обещано на рекламата отвън, бързо бе употребено в местното си значение, около седмица. Като се бореше с отчаянието си, Фрея поговори малко с жената, позволи и да докосне русите и коси, опита се да й обясни защо на 26 години още няма съпруг и накрая си тръгна. За малко се поколеба дали да не потърси превоз до Мути да се опита да прояви лентите там, но после реши, че вече е много късно, че лентите не са толкова важни, и тръгна обратно към къщата на Алекс. Небето бе осеяно с звезди. Единствените звуци бяха собствените изтъпки и далечен магарешки рев. Беше излязъл слаб ветрец и надмогваше последните остатъци дневна жега. Луната постепенно се издигаше зад гърба и меката и светлина придаваше на пустинята кафеникав цвят. Фрея имаше чувството, че е част от някаква старинна фотография. Самотата я отпускаше и колкото повече вървеше, толкова повече се успокояваше. Като се върнеше, щеше да похапне, може би да послуша малко музика, да се наспи, а на сутринта да продължи напред. Нещата винаги стават по-ясни в началото на деня. Стигна височината, от която Захири беше показал къщата на Алекс. Миниатюрният оазис се мержелееше под нея, тъмен продълговат овал, отпечатан върху иначе безличния пейзаж. Тя се спусна по склона, мина през външните насъждения на оазиса и навлезе сред дърветата. Гъстата растителност я притискаше от двете страни, спираше и малкото светлина и я потапяше в почти непрогледен мрак. Тя спря за миг, за да се ориентира, и чу далечен виещ, насечен звук. Усилваше се. Вертолет. Идваше все по-близко и звукът ставаше все по-отчетлив. Въздухът туптеше от ударите на витлата, клоните около нея започнаха да се люлеят и да свистят, когато машината прелетя ниско над дърветата вдясно от Фрея, очертанията й се мярнаха през балдахина на листата. Фрея застина и зачака звукът да се отдалечи. Вместо това той си остана постоянен и силата му нито се усилваше, нито намаляваше, като че ли вертолетът висеше на едно и също място. След няколко секунди някъде към къщата на Алекс изригна ярко сияние. Лъчи светлина пронизаха растителността около Фрея и на места тя стана ярко зелена, а на останалите – още по-тъмна. В същия миг до нея стигна нещо като писък, едва доловим зад силния тътен на моторите. Повече по инстинкт, отколкото съзнателно, тя отстъпи от пътя и се шмугна в някаква пътечка. Навлезе сред дърветата, като си наложи да пренебрегне предупреждението на Захир за змиите. Чу как двигателите постепенно намаляват оборотите и затихват. Светлината изчезна. Вертолетът сигурно беше кацнал. До слуха изстигнаха приглушени гласове, още един писък, после глухият трясък на струшено стъкло. Отново стана тъмно, направо черно. Фрея стоеше неподвижна, сърцето й биеше като лудо, опитваше се да проумее какво става. Изминаха още 30 секунди. Когато листата и клоните около нея дойдоха в нещо като мътен фокус, тя отново тръгна, бавно, като се опитваше да не вдига шум, по пътечката, която се виеше между дърветата, мина през нещо като тръстиков хръстелак и стигна до някаква поляна. Луната вече се бе изкачила и светлината и къпеше всичко в убит сребрист свят. Фрея спря, за да се ориентира, после пресече поляната и тръгна по друга пътека. Спря в тъмна маслинова горичка, от която се виждаха очертанията на къщата. Лампите бяха запалени, чуваха се гласове. Фрея се поколеба.
Дали не беше по-добре да остане тук и да изчака на трапниците да си отидат? В този миг долетя нов писък, на мъж, немощен и ужасен. Любопитството й надделя и тя продължи напред, стъпваше внимателно, за да не шумоли в изсъхналите листа по земята, движеше се от дърво към дърво, затаила дъх. Клекна зад храстите в края на горичката. Гласовете сега бяха по-силни и по-отчетливи и тя отново се зачуди дали да не остане скрита и да наблюдава събитията от безопасно разстояние. И отново любопитството й надделя и тя се запромъква към къщата. Замръзваше на всеки няколко крачки, готова да се обърне и да побегне, ако някой се покаже. Спря зад сяна джакаранда до верандата, надигна се на пръст и надникна през прозореца на всекидневната. Вътре имаше трима яки мъже. Трима тук, тракането на чекмеджета и шкафове от кабинета на Алекс говореше, че има още. Двама от тримата бяха еднакви, едно и също мускулесто телосложение и прилепнала рижа коса. Обсипаните им с пръстени ръце просветваха на светлината на лампата. Изглежда, говореха с някого в другия край на стаята, тя не го виждаше, беше извън полезрението й. Всяка втора дума беше фотоапарат или лента. Един ужасен глас им отвръщаше неясно. И продължаваше все така, едни и същи думи, един и същ хленчещ отговор, докато накрая един я тръсна отекчено глава и щракна с пръсти. Последва движение и се появиха още трима, двама бяха яки като първите, а третият, когато влачеха, приличаше на дръгливо псе, нападнато от глутница вълци. Беше Махмуд Гаруб, сбръчканото старче, което я бе качило в каручката си сутринта. Фрея се притисна по-плътно до дървото и загледа с ужас какво става. Едната й ръка машинално докосна раницата, където бяха фотоапаратът и лентата. Двамата вдигнаха на металото на Гаруб около кръста му и се видяха мършави крака и мръсни бели долни гащи. Извиха му ръцете зад гърба, пъхнаха ги под задника му и с едно движение го вдигнаха разкрачен над пода, като че ли щеше да ражда. Ла! Изстена той, очите му сякаш щяха да изскочат от ужас. Ла! Минфадлак! Ла! Звезда! Звезда не! Не дай! Моля те, не дай! Б! Пере! Двамата близнаци пристъпиха към него с безизразни лица, като че ли се занимаваха с скучна домакинска работа. Единият пъхна пръст под ластика на долните му гащи, а другият отвори с гъваем нож и опря острието в задника на Гаруб. Той изкрещя от ужас и се задърпа, но беше безпомощен. Въпросите продължиха и когато стана ясно, че желаният отговор не идва, дойде ред на ножа, с почти недоловимо движение острието разцепи сфинктера на стареца. Не е! Изпищя Фрея. Момент на пауза, за секунда, не повече, сцената в стаята замръзна, после се разнесоха викове и тропот на крака. Вратите към верандата се разтвориха с трясък и навън се изсипаха хора, блеснаха червени пламъчета, куршуми се стовариха върху джакарандата. Но Фрея вече не беше там, тичаше към маслиновата горичка, прескочи ниските храсти и хукна по неравния терен. Сърцето й блъскаше като полудяло. Мина през горичката и се шмугна в гъстите тръстики, провря се през тях и стигна до поляната. Стрелбата вече беше спряла, но виковете продължаваха. 5-6 различни гласа идваха от различни места, преследвачите се бяха разпръснали, за да я хванат. Чу се заплашителният тътен на излитащия вертолет. Пресече поляната и се спусна в дълбок напоителен ров, краката й затънаха до глезените в кал. Изкатери се по отсрещния бряг и продължи с залитане напред. Мина през горичка лимонови дръвчета, после през царевични ниви, след това навлезе в някакви безкрайни усукани шубраци, разтваряше ги с ръце, като че ли плуваше. Изведнъж зеленината свърши. Беше стигнала края на оазиса. В пустинята се виждаше някаква постройка, може би хамбар с стени от сгоря и цимент и сламен покрив. Притича до него и бутна вратата, но беше заключена с катинар. Огледа се обезумяла, после клекна зад една стара каруца, оставена до стената. Цялата трепереше. Вертолетът кръжеше над дърветата, прожекторите му разрязваха сенките долу. Бученето на двигателя заглушаваше всички останали звуци, но от време на време на Фрея и се струваше, че чува викове, а веднъж безспорно долови трясъка на изстрел. Те са убили Алекс, промърмори тя. Онова, на което бе станала свидетел, не оставяше никакво съмнение за участта на сестра й. Убили са Алекс, а сега ще убият и мене. И на всичко отгоре нямам представа защо. Изтри пота от челото си и за пореден път се прокле, че беше оставила мобилния си телефон в къщата. Опитваше се да измисли какво да предприеме.
Възможно беше безредиците да са привлекли вниманието в Дакла и оттам да изпратят хора, но не можеше да разчита на това. Не можеше и да си играе на котка и мишка с нападателите, оазисът беше твърде малък и нямаше особено много места, където да се скрие. А и не го познаваше. Дори в мрака и въпреки цялата гъста растителност, накрая щяха да я открият, особено с помощта на кръжащия вертолет. Трябва да се добера до Дакла, помисли тя, все още дишаше задъхано. Трябва да се махна от оазиса и да пресека пустинята до Дакла. Как да го направи обаче? С вертолета отгоре и с осветяващата всичко луна щяха да я забележат в мига, в който излезеше на открито. Тя се огледа, за да се ориентира. Изглежда, се намираше в най-южния край на оазиса. Вляво от нея, на изток, на около 5 км, се намираше Дакла. Разпръснатите и светлинки проблясваха на фона на мрачната стена на Гебел Каср. Явно трябваше да тръгне натам, защото това беше най-краткият път към свободата. Теренът беше абсолютно открит, само равен чакъл или съвсем ниски пясъчни могилки. Нямаше никакво убежище, нито едно място, където да се скрие от прожектора на вертолета. Щяха да я видят веднага, да я заковат като заек, засечен от фаровете на кола. Нещата не изглеждаха по-окоръжаващи и на юг, макар там теренът да беше по-разнообразен и начупен. Пустинята се издигаше във високи дюни, имаше и скали и храсти. Пак беше открито, но все пак даваше възможност, ако не за пълно прикритие, поне за частичен заслон. Би могла да измине няколко километра на юг, да се отдалечи достатъчно от оазиса и чак тогава да завие на изток към Дакла. Тогава, надяваше се, щеше да е извън обсега на преследвачите си. Реши, че това е най-добрият избор. Единственият избор. Проблемът беше, че между изоставения хамбар, където се криеше, и първото възможно прикритие, участък с висока пустинна трева, имаше 200 метра гладък пясък. Ако тръгнеше да ги пресича, щеше да се окаже ужасно уязвима, като самотна фигура на ледена пързалка. Да, ако преминеше тия 200 метра, щеше да има възможност сред скалите. Загубена беше, ако я видеха от въздуха или от земята на откритото. Тупкането от вертолета изведнъж се усили и той дойде почти над главата й. Прожекторът му шареше напред-назад, вятърът от витлата огъваше дърветата. Фрея се вмъкна по корем под каруцата и зарови лице в пясъка. През пролуките в дъските нахлуваха лъчи светлина. Вертолетът се повъртя над нея още миг, после се насочи на север, към другия край на обработваемата земя. Звукът от двигателите позаглъхна, после отново се засили, хеликоптерът пак се насочи към нея. Изглежда, това беше моделът, към който се придържаше летецът, летеше от единия до другия край на оазиса, като че ли правеше дължини в басейн. Търсеше я 30 секунди в едната посока и 30 в обратната. Можеше да се надява да прекоси равния пясък само ако синхронизира бягането си с този модел, като започне в мига, когато вертолетът обърне посоката си над нея и го завърши, преди да се е върнал и тя да се окаже пред погледа на летеца. Започна да пресмята. 30 секунди, за да пробяга 200 метра. На писта това нямаше да е проблем, беше се състезавала за училищния отбор и покриваше това разстояние за по-малко от 25. Но тук теренът беше пясъчен, при това беше нощ. Би смогнала едва-едва, с голямо усилие. А и хората на земята. Ами ако някой от тях я забележеше? Ами ако вече наблюдаваха пустинята? Прехапа устни. Дали рискът не бе прекалено голям? Но те в края на краищата не бяха толкова много. Пък и беше тъмно, с доста висока растителност на места, можеше да им се изплъзне, да е на крачка пред тях. Чувики се взря напрегнато в мрака. Бе дошъл от някъде зад нея, отвъд оплетената дива растителност, през която се беше промъкнала преди малко. Значи все още бяха далече, макар и не чак толкова. Чуй друг вик, после още един. Бяха трима и всички идваха към нея, щяха да се срещнат тук. Можеше да се скрие от един, дори от двама, но трима. Взе решение. Щеше да бяга. Дано да не беше прекалено късно. Стракане и рев вертолетът отново се изви над нея, прожекторът проправяше ослепително ярки пътеки около и по хамбара. При предишния курс машината бе обърнала почти веднага. Този път обаче вбесяващо увисна на място. Фрея си запуши ушите, каруцата над нея се тресеше, все едно друсена от невидими ръце. Въздушната струя от витлата повдигна част от сламения покрив и го запрати в нощта.
Това продължи още и още, а с всяка секунда тримата преследвачи се приближаваха все повече, което намаляваше възможността й да се спаси. Тя почти се отчая и се примири, че ще я сгащят като мишка в капан, но изведнъж ревът над нея намаля и въздухът наоколо утихна, вертолетът най-накрая обърна и полетя към отсрещния край на оазиса. Фрея моментално скочи. Почти не си даваше сметка какво прави, тласкаше я елементарното, подхранвано от адреналина чувство за самосъхранение. Спринтира по край хамбара и към пустинята. Нямаме представа къде са преследвачите й, просто се молеше все още да си проправят път през хръсталаците. Другата страна на хамбара и плътните шубраци да не им позволяват да я видят. Пясъкът беше равен и стегнат, твърд почти като писта от сгоря, така че тя с лекота взе първите 150 метра към участъка с високата трева отпред. И тъкмо започна да си мисли, че ще се справи, когато краката й започнаха да затъват. Пясъкът стана рохкав, засмукваше обувките и я забавяше. Всяка крачка ставаше все по-трудна. Дробовете й пареха като огън. Като малки с Алекс си бяха измислили една игра, да тропат по вратите на хората, а после да бягат, при което всяка крачка се превръщаше в мъчително очакване сърдитите стопани да се развикат след тях. Подобно чувство, само че увеличено 1000 пъти, Фрея изпитваше и сега, напрегната, отчаяна надежда, че няма да я заловят, съчетана с гадното предчувствие, че почти сигурно ще се провали. Тичаше все по-бавно и по-бавно. Злокобното тупкане на двигателите оставаше едно и също, машината кръжеше над оттатъчния край на оазиса. После обърна и полетя към нея и шумът постепенно нарасна. Фрея усещаше, че времето й свършва, че ще я видят, че това не може да се избегне, понеже е право в зрителното поле на екипажа. Напъна всички сили, издраска през последните 10 метра и с плонж се хвърли във високата трева. Търкулна се в някаква яма, приметна се и спря сред порой от пясък. Известно време остана легнала по гръб, задъхана и разтреперена, очакваше всеки момент вертолетът да я облее със светлина. Наоколо обаче оставаше тъмно. Тя се обърна по корем, изпълзя по насипа и внимателно надникна през гъстата трева. На 200 метра от нея вертолетът се полюляваше точно над старата стопанска постройка. Под него, огрени от прожектора, трима души с костюми размахваха оръжията си, сякаш съобщаваха няма я. След още малко ръкомахане вертолетът се насочи обратно към оазиса, а тримата се шмугнаха в хръсталака. Беше успяла. 25. Оазисът Дакла. След вечерните си молитви за хир вечеря с жена си и сина си, тримата седяха с кръстосани крака на пода на всекидневната и кротко загребваха с пръсти от купичките с ориз, боб и бъкла. Когато свършиха, жената постави наргилето до съпруга си и отведе момчето. Захир остана сам. 15-тина минути седя неподвижен и замислен, единственият звук идваше от всмукването от мундщука. После отмести наргилето, стана и излезе във вътрешния двор. Отиде до първата врата вдясно, отвори я и запали лампата. Пред него, на стената над бюрото, висеше снимката, която бе видяла госпожица Фрея. Острата като игла скала с доктор Алекс под нея. Загледа я, пръстите му нервно потропваха по рамката на вратата. Безпокои ли те нещо? Жена му беше влязла незабелязано. Сложи длан върху ръката му. Той не каза нищо, продължаваше да гледа снимката. Не си на себе си, продължи тя. Станало ли е нещо? Той все още не отговаряше, но сложи ръка върху рамото й. Нещо с онова американско момиче ли? Попита тя. Ходила е в полицията, промърмори той. Мисли, че някой е убил сестра й. И? Той само свира мене. Поговори с нея, посъветва го жена му. Виж какво е научила. Утре. Ще отида при нея утре. Целуна я по челото, прокара пръст по бузата и даде знак да го остави сам. След като тя излезе, затвори вратата, седна зад бюрото и пак загледа снимката. Пясъчният огън, промърмори тихо. Фрея зачака, скрита във високата трева. Шумът от вертолета ту се засилваше, ту отслабваше при обиколките му над оазиса. Тя провери дали фотоапаратът, кутийката с лентата и компасът са в раницата и почисти дръскотините по ръцете и шията си. После тръгна на юг. Нощта беше ясна и хладна, луната беше пълна и под светлината и пустинята изглеждаше като посребрена шир.
Все така ужасена да не я открият, Фрея се движеше само когато вертолетът се насочваше в обратната посока и спринтираше от едно укритие към друго. Канари, дюни, храсти, преди да се сниши отново. На няколко пъти чу изстрели, а веднъж вертолетът отмина оазиса и прелетя почти над главата й, тя едва успя да си намери укритие. Изглежда обаче летецът оглеждаше просто за всеки случай, защото отново полетя назад и не се върна повече. Фрея продължи на юг. Вървя почти 2 часа. Отначало беше предпазлива, после, след като оазисът зад гърба и вече не се виждаше, по-уверена. Въздухът стана ледено студен и тя извади анцуга от раницата и си го облече, а от време на време и потичваше, за да се сгрее. Опита се да подреди събитията в съзнанието си и да си ги обясни, но все още беше толкова смутена, че всичко и се струваше объркано и безсмислено. Освен, че някой бе убил сестра й, а се беше опитал да убие и нея, както и че всичко това беше свързано с донесените от Бедуина неща, не можеше по никакъв начин да свърже събитията. След като измина към 5 км, реши, че вече е безопасно да завие на изток и да тръгне към блещукащите в далечината светлини на Дакла. От нея още час да се добере до първите крайградски ниви и още 40 минути да се промъкне през тръстиките, рибните басейни и напоителните канали. Накрая, по-скоро случайно, излезе от поле с гъсто засадена захарна тръстика и се озова на асфалтирано шосе, главната пътна артерия през оазиса. Отдясно се появиха светлини. Тя се поколеба, после се скри сред тръстиката, уплашена да не са преследвачите й. Надникна предпазливо и видя голяма цистерна. Отново излезе на платното и замаха енергично, за да я спре. Изсвири клаксон, а от хидравличните спирачки лъхна въздух, когато камионът забави ход и спря до нея. Шофьорът смъкна прозореца и се наведе навън. «Моля ви, помогнете ми», бързо заговори тя. «Трябва да стигна до МОД. До полицейския участък. Опитват се да ме убият. Моля ви се, трябва да стигна до полицейския участък. Разбирате ли? МОД. Полицейският участък. МОД. МОД». Думите се изливаха от устата и в скоро поговорка. Шофьорът, пълничък човек с мустакато, оцапано с масло лице, свира мене и поклати глава, явно не я разбираше. «Ел-Кахира», обясни той. «Ел-Кахира. Кайро». Изглежда, я мислеше за стопаджийка, която си търси превоз. Тя въздъхна безпомощно и започна пак, но спря. «Ел-Кахира. Кайро». Защо пък не, може би така щеше да е още по-добре. Да се махне изобщо от оазиса, колкото може по-далече, и да се върне в Кайро, където може да отиде до посолството или да се обади на Моли Кирнан, на американци, да говори с хора, които знаят английски, хора, които да й помогнат. Да, кимна тя и се огледа притеснено. Кайро. Да, благодаря ви. Кайро. Набързо заобиколи, качи се, седна до шофьора и тресна вратата. Опитват се да ме убият. Почна с разтреперен глас, когато цистерната потегли. Разбирате ли? Дойдоха някакви хора и се опитаха да ме убият. Както и преди, шофьорът само свира мене и попита. Инглези. Моля. Инглези. Инглиш. Фрея кимна. Американка. Аз съм американка. Той се захили. Американци добри. Булсу Илис. Амал Шваснегар. Много добри. На нея много и се искаше да му обясни, да го накара да разбере, че са се опитали да я убият, че вече са убили сестра й, че тя току-що е успяла да избяга, че е вървяла през пустинята часове наред, че е премръзнала и жадна, уплашена и изтощена. Нямаше смисъл обаче. Кимна му, после вдигна колене, обви ги с ръце, опря глава в прозореца и се взря навън. Да, да, много добри, с усмивка повтори шофьорът. Булсу Илис. Амал Шваснегар. Много, много добри. Цистерната набираше скорост на север. Бялата точка от прожектора на вертолета се мярна за кратко над пустинята, но скоро се загуби. 26. Кайро, момичето беше младо. На 15-16, дрогирано и облечено в ученическа униформа. Седна на леглото си с цъклени очи, объркано и не съвсем сигурно какво се случва с него. Съпроводени от одобрителен шепот, етиопците влязоха в помещението и започнаха да се перчат, правеха смешни номера с пенисите си, като подчертаваха размера и твърдостта им, преди да се заловят за сериозната работа. Разсъблякоха момичето и го подплеснаха тук-там, на сила поставяха членовете си в устата му. Бизнесмените се хилеха и пувкаха порите си, а момичето се давеше и хлипаше, молеше да го оставят на мира.
От съседната стая Гиргис наблюдаваше през огледалото, през което се виждаше единствено откъм него, и кимаше доволно. Не заради изнасилването, тия неща, както и изобщо сексът, не го вълнуваха, а главно заради сделката, която го предхождаше. Всички знаеха, че ако имаш делови отношения с Романи Гиргис, той ще се погрижи за развлеченията ти, ще ти осигури добър спектакъл, и в отплата бизнесът винаги протичаше гладко. Както и тази вечер. Всичко течеше дори прекалено гладко. Като знаеха какъв спектакъл ги очаква, севернокорейците с нечувана скорост подписаха споразумението 50 ракети Stinger Fim 92 земя, въздух по долара 205 000 парчето, при което Гиргис получаваше 20% комисиона заради посредническата си дейност при продажбата. Усмихна се, тъй като си помисли дали и момичето не заслужава процент заради усилията си. Но все пак то най-вероятно щеше да е мъртво в края на нощта, а трупът му щеше да бъде хвърлен в Нил или в пустинята, така че той явно щеше да запази всички пари за себе си. Тази мисъл го накара да се усмихне още по-широко. Погледа още малко изнасилването, което стана изключително брутално и зверско, после хвърли поглед на часовника си, стана, излезе от стаята, мина по мраморния пот на коридорите и тръгна по парадното стълбище към кабинета си на най-горния етаж. След този спектакъл щеше да има и други, съвсем млади момчета с опит на зряла жена, три момичета, момиче и куче. След това гостите щяха да бъдат отведени в персоналните си спални и да получат проститутки, наркотици, порнографски материали, каквото поискат, а забавленията щяха да продължат до малките часове. Служителите му щяха да се погрижат за всичко това. А той си имаше друга работа. По-важни дела. По-важни дори от комисионата от 20% върху 10 милиона долара и четвърт. На най-горната площадка спря да вдигне една трошица, проклети чистачи, не обръщат внимание на прецизността, и едва тогава мина по коридора и отключи вратата в дъното. Влезе в обширен, облицован с дърво кабинет. В една от стените бяха вградени монитори на вътрешната телевизия, всеки излъчваше картина от различни стаи в къщата. Гиргис седна зад бюрото, погледна отново часовника си, вдигна телефона, натисна бутона за усилване и постави слушалката на бюрото. Всички ли са по местата си? Хората от другата страна на линията промърмориха, че са на мястото си и имат възможност за конферентен разговор. Бяха Бутрос Салах, дясната му ръка, Ахмед Осман, експертът по антиките, Мохамед Касри, адвокатът и човекът за връзка с полицията и службите за сигурност. Вътрешният му кръг, най-верните му съратници. Добре, да почваме, подкани Гиргис малката си група. Бутрос. Салах се покашля. Определено е бил вторият пилот, прозвуча гласът му, дрезгав и свистящ, глас на заклет пушач. Проверихме подробностите от портфейла му и всичко съвпада. Изглежда, се е опитал да се измъкне пеша от пустинята. И е идвал от към оазиса. Уточни Гиргис. Доказано ли е това? В това няма никакво съмнение, обади се друг, по-колеблив глас, Ахмед Осман. Абсолютно никакво съмнение. Знаехме къде е паднал самолетът и от последното радиосъобщение, но материалните останки го доказват напълно. Обреден обелиск с знака Седжет, открит близост до Гилфа, това може да е единствено зерзура. Тук спор няма. Гиргис кимна, сплете пръсти и попита. А лентата от фотоапарата. Нова кашлица, Салах прочистваше гърлото си. Картата би трябвало да ни е достатъчна, просвистя гласът му. В този момент близнаците търсят трупа му. Описанието, което им е дал бедуинският водач, е добро, а следите от камилите още личат, така че няма да е много трудно да го открият. А след като го намерят, просто трябва да следват по компаса обратната посока и по този начин да стигнат до Гилфа. На теория следите ще ни отведат право до самолета. На теория. Е, човекът трябва да е бил много зле накрая, така че е възможно да не е отчел координатите правилно. Така или иначе те ще ни отведат достатъчно близко, а след като попаднем в околността, няма да е трудно да открием мястото с вертолета дори и на тъмно. Ако всичко върви нормално, за това ще са нужни няколко часа, даже по-малко. В случай, че се наложи да се върнат до Дакла за дозареждане, 4 или 5. До сутринта. Със сигурност ще сме успели до сутринта. На вратата се почука и се появи прислужник с бяло сако и чаша чай в ръка. Гиргис му махна, без да вдига глава. Човекът остави чашата на масата и си тръгна, без изобщо да вдигне очи от пода.
А ако се намесят военните? Диргиз вдигна вежди. Дилфът е охраня Амазона. Не искам да имам неприятности. Взети са нужните мерки, отговори трети глас, мек и ласкателен, на Мохамед Касри. Генерал Зауи се оказа много услужлив. И е длъжен да бъде, по дяволите, след като му плащаме такива пари, изръмжа Диргиз, надигна чая и отпи. След кратка пауза Осман се обади отново. А взети ли са нужните мерки за безопасност? Искам да кажа, че след толкова години ние не знаем в какво състояние и как му се е отразила катастрофата. Наистина ще ни трябва специално оборудване и добре подготвени хора. Разполагаме с всичко това, отвърна Диргиз. Защото тук не става дума просто за партида оръжие. Няма как просто да го приберем в кашони и да го отнесем по въздуха. Тия неща. Разполагаме с всичко, повтори с потвърд глас Диргиз. С най-добрата техническа помощ. Разбира се, господин Диргиз, смотолеви Осман, усетил, че е прекалил. Аз просто... Просто исках да съм сигурен. Е, вече си, отсече Диргиз. Отпи глътчица от чая, остави чашата на масата, попи устните си с салфетка и продължи. Остава само момичето. Доколкото знам, още не сме го открили. Салах призна, че това е положението, но добави. Оставихме петима души в Дакла. Да не говорим, че имаме и тамошни приятели. Ако е там, непременно ще я открием. А полицията? Попита Диргиз. А държавна сигурност. Свързах се с всички наши контакти, отвърна Касри. Ако се покаже, ще ни уведомят веднага. Допускам, че нашата американка. Свързал си се, повтори Диргиз, продължи да трие уста, после сгъна внимателно салфетката и отсече. Искам да я намерите. Дори картата да ни даде всичко, което ни трябва, искам да я намерите. Няма да допусна 23 годишен труд да отиде по дяволите заради някаква повлекана, която бърбори насам натам. Искам да я намерите и да я премахнете. Ясно ли е? Ясно, отвърнаха в един глас тримата му събеседници. Съобщете ми веднага, ако има нещо ново. Телефонната линия изпращя, тримата затвориха едновременно. За миг Диргиз остана неподвижен, загледан в мониторите, не се кваща мозайка от секс и насилие, после се наведе над бюрото си. Записали всичко? От слушалката долетя едва доловимо потвърждение. Беше невъзможно да се определи дали гласът е на мъж или на жена. Затова ще ми е нужна и твоята помощ, продължи Диргиз. Ако американката се свърже с посолството. Ново промърморване и линията замлъкна. Диргиз се вторачи в телефона с присвити очи. Облиза крайчето на устата си, сложи слушалката на вилката, изправи се из чая в ръка, излезе на балкона и погледна към декоративните градини, които се спускаха от имението му към Нил. Вече 20 години живееше тук, в луксозната колониална резиденция на предпочитания от богаташите Нилски остров за Малек. Но дори и сега собственото му положение го удивляваше, че той, син на буклукчи и внук на презрени разносвачи на речна вода, днес живее в един от най-луксозните кайровски палати и дружи с египетския елит. От маншиет на сър до настоящето, от продажби на ефтина дрога по уличните ъгли до бизнес империя за много милиони долари, изминатият път беше наистина дълъг. Единствено фиаското с Гилф Кебир хвърляше сянка върху иначе бляскавата му кариера, тази сделка би трябвало да увенчае славата му, да е връх дори за неговите нескромни стандарти. И всичко това се бе провалило заради случайно влошилото се време. Той се намръщи и устните му се свиха в сърдита гримаса. Това изражение обаче остана само за миг и чертите му отново се пренаредиха в усмивка. Защото сделката не беше провалена. Забавена, да. Но не провалена. Ни най-малко. Катастрофата, ако се погледне обективно, се бе оказала услуга и за него, и за клиентите му, защото превърна едно и така амбициозно начинание в нещо още по-значимо. Наистина, времето за осъществяване на сделката не беше малко, но сега, накрая, той беше пред прага на добрата жътва. Всяко зло за добро. Дори от пясъчна буря може да се пръкне нещо хубаво. Отпи от чая и се загледа през Нил към хотел Карлтън и високите ярко осветени кули на Египетската национална банка срещу хотела, заслуша се в писъците, измъчени и безпомощни, които долитаха от долните етажи. Усмивката му стана още по-широка и той изхихика. Говорете каквото ви хрумне, но Романи Диргиз винаги устройва забавленията отлично. 27. Кайро, Американското посолство.
Сай Ангълтън си направи чаша топло мляко, влезе в хола и се настани в фотьойла. Шкембето му се наложи на гънки под долнището на пижамата, а бедрата му се притиснаха осезаемо до страничните облегалки. Какви хора, подяволите, проектираха тия мебели? Джуджета ли? Повечето служители на посолството живееха извън дипломатическия комплекс, в Гарден Сити или на отсрещния бряг на реката, в Гезира и Замалек, но той бе успял да се уреди с апартамент на най-горния етаж на Кайро 2. Квартирата беше миниатюрна, само спалня, хол, баня и кухничка. Човек почти не можеше да тръгне в която и да е посока, без да се блъсне в някоя стена. Тук обаче беше по-сигурно, отколкото извън комплекса, по-защитено от прекалено любопитни натрапници. Освен това в апартаментчето можеше да си доставя храната направо от кухнята на морските пехотинци в приземието, истинска американска храна, към която редовно добавяха и любимата му питка Мисисипи. Господи, колко обичаше тази питка! За него тя почти компенсираше останалите му идиотски проблеми. Почти. Отпи голяма глътка от млякото, натисна дистанционното и задейства си диплеера и намери парчето, което искаше, Патси Клайн, прекалено много тайни. След кратка пауза проехтя познатия джив той на кларнетите в началото на песента. Той въздъхна облегчено, отпусна глава назад и затвори очи. Отмерваше ритъма върху облегалките за ръце. Обичаше кънтри, винаги го бе обичал, още от дете, когато слушаше пръщящи плочи на 78 оборота на стария семейен грамофон. Ханк Уилямс, Джимми Роджерс, Лефти Фризъл, Мърл Травис, без тях едва ли би оцелял в ранната си младост. Побоите, безкрайните посещения на болницата, пиянските изстъпления на баща му погледни се, за Бога. Помолих Бог за син и какво ми предложи той? Проклет дебел женствен шопар. Животът, посветен на държавата, му бе предложил изход, място, където да не се чувства така самотен. Така беше и досега. В момента държавата му трябваше дори повече от преди, като се имаха предвид подозренията и вонящата покварена мръсотия, сред които, изглежда, вечно трябваше да гази. Държавата не е само музика, често казваше майка му. Тя е онова, което ти помага да оцелееш. И беше права. Поставеният в рамка цитат върху отсрещната стена го потвърждаваше. Държавният департамент на Съединените щати присъжда наградата за героични дела на Сайръс Джеремая Ангълтън заради мъжествена служба при изключително опасни обстоятелства. Държавата го бе оценила така. Беше убеден, че ако беше още жива, майка му би се уверила колко права е била. Изслуша първия куплет и припева, намали силата с няколко деления, допи млякото и се взря в пода. Там беше разгъната голяма карта на Египет, покрита с надраскани смоли в имена, дати, телефонни номера, обозначения на суми и поредици цифри, които биха могли да са банкови сметки. Към картата бяха прикрепени и снимки, много снимки, разпръснати из цялата страна, всички с размера на паспортни фотографии освен три по-големи, закрепени една до друга в долния ляв край, над думите Плато Гилф Кебир, Флин Броуди, Алекс Ханън, Моли Кирнан. Той се наведе с мъка заради шкембето, взе ги и като ги разбъркваше като карти за игра, отново се отпусна в фотьойла. Огледа ги една по една и накрая се спря на Броуди. Нещата бяха започнали да се изясняват, връзките да стават по-забележими, Ангълтън усещаше това, определено го усещаше. Имаше още доста работа, но надеждата му беше, че в скоро време ще може да се махне от това проклето място. Край на пясъчния огън, на жегите и на промъкването в чужди квартири, когато работата свършеше, той щеше да прибере парите, а работодателите му да останат доволни. Това щеше да и краят на питките Мисисипи, но и без тях можеше да се живее. Всъщност, той можеше да живее без всичко, освен без любимата си кънтри музика. Хвърли снимките върху картата, взе дистанционното и върна парчето. Стаята отново утихна, преди да се изпълни с звука на веселата инструментална увертюра. Прекалено много тайни. Той се захили, това беше историята на целия му живот. 28. Дакла, небето на изток бе започнало да порозовява и утринните птици вече чуроликаха в дърветата. Фатима Гаруб вървеше с тежки стъпки към оазиса, полите на широкото и черно на метало се люшкаха. Едрата и фигура се движеше с очудваща за размерите си бързина. От време на време тя спираше, изплюваше се в пясъка, промърморваше ядосано нещо и продължаваше по пътеката, която се виеше през палмовите и маслиновите горички. Накрая се озова пред къщата на американката. Мръсница.
процеди тя, докато се изкачваше по стъпалата към входната врата. Къде си го скрила? Какво си направила с моя Махмуд? Вдигна юмрук, готова да потропа, но видя, че вратата е открехната. Изрита я и нахълта в хола. Хайде, хайде, знам, че си тука. Магарето и неговата уличница. 40 години брак, а ето как ми се отплаща той. Ослуша се, чертите й бяха изопнати от гняв и възмущение. Грабна една пластмасова лопатка за смет, оставена до вратата, вдигна я като оръжие над главата си и тръгна към голямата спалня. Не ме карай да те търся, Махмуд Гаруб. Изкрещя Фатима. Чуваш ли ме? Защото повярвай ми, ако се наложи да влизам, за да те намеря, ще съжаляваш до края на живота си. Беше стигнала до средата на хола, когато усети движение. Някакъв силует се появи на вратата на спалнята. Тя спря изяпна от очудване. Захир Сабри. Господи, колко от вас е домъкнала тука онази? Нямам представа за какво говориш, озъби се Захир, но се намръщи, защото явно не му беше приятно да го откриват така. О, напротив, много добре знаеш. Кресна Фатима Гаруб. А на мене ми е ясно какво става тук. Пък и той винаги души наоколо. Като омагьосен. Те са го омагьосали. Мръсните курветини. Махмуд. Махмуд. О, мой прекрасни Махмуд. Тя започна да стене, да дърпа на металото си, да блъска пластмасовата лопата в главата си. С скоростта, с която дойде обаче, истерията й премина, а очите й се присвиха. Какво правиш тука? Захир неловко пристъпи от крак на крак. Дойдох да видя госпожица Фрея. В 6 сутринта. Донесох и закуска. Той кимна към оставената на масата в хола кошница. Заварих вратата отворена и влязох, за да се уверя, че всичко е наред. Слухтял си край къщата, отсече възрастната жена и обвинително вдигна пръст. Дошил си наоколо. Дойдох да се уверя, че всичко при госпожица Фрея е наред, повтори той. Но нея я няма. И не си е лягала в леглото. Слухтял си и си душил, упорстваше тя и вече предвкусваше удоволствието от хубавата клюка. Оглеждал си неща, които нямаш право да гледаш. Почакай, докато кажа на. Какво означава, че не си е лягала в леглото? Захир отвори уста, за да отговори, но преди да успее да каже нещо, наскърбената съпруга започна да крещи отново, да разкъсва дрехите си и да се пляска по челото. О, Боже, знаех си. Избягали са заедно. Тя е откраднала моя Махмуд. Махмуд, Махмуд. Малкият ми Махмуд. Захвърли лопатката през стаята, извъртя се и, навярно с твърдото решение да тръгне по петите на избягалите влюбени, изфуча навън и остави Захир да клати глава и да се чувства видимо неловко. 29. Кайро, онези, които работеха за Романи Гиргиз, усещаха кога ще избухне. Знаеха, че в тия моменти е по-добре да не му се мяркат пред очите, а ако не могат да избегнат това, да си държат главите смирено сведени и да не привличат вниманието към себе си. Бурята се усещаше още от сутринта. Малко след разсъмване позвониха на Гиргиз по телефона и той се обади от терасата в задната част на къщата. Според стария градинар, който по онова време поливал саксиите с мушкато наблизо, разговорът го разстроил. Разстроил го сериозно, защото Гиргиз започнал да крещи на събеседника си, да удря с юмрук по дървената масичка така силно, че чашката му с кафе се преобърнала и се струшила, като оставила грозно петно върху белите мраморни плочки. Градинарят по-късно разказа на свой приятел от готвачите, че не чул какво точно се казва, защото не посмял да надигне глава или да се приближи, но определено чул Гиргиз да казва думите оазис и вертолет. Както и нещо за черна кула и за някаква арка, но било възможно да не е чул добре. Това беше само началото. По-нататък, с напредването на сутринта, настроението на Гиргиз се влошаваше все повече. Още към 8 часа и тримата му помощници, Бутрос Салах, Ахмед Осман и Мохамед Касри, вече се бяха появили и бяха отишли в кабинета му. Една от прислужниците съобщи, че е чула звук от разбито стъкло и крясък, а ти твърдеше, че картата ще ни е достатъчна. Един час по-късно, в 9 часа, някакъв майстор, който поправяше електрически контакт в долния край на парадното стълбище, за малко не бе повелен, когато Гиргиз профуча по край него, без да спре да нарежда в мобилния си телефон. Не ме интересува проклетото гориво. Продължавайте да търсите. Чуваш ли? Просто продължавайте. Гиргиз ставаше все по-гневен, а обстановката все по-напрегната.
В ранния следобед загърмяха вертолетни витла и хеликоптерът кацна на площадката в градината, близнаците слязоха и тръгнаха към Гиргиз, който ги чакаше на моравата. Повечето служители вече знаеха, че нещо не е наред, и надничаха иззад прозорците на голямата къща, но само старият градинар беше достатъчно близо, за да чуе какво казва на близнаците господарят им. Намерете я! Кресна той. Намерете и лентата, а на оная извадете очите и я захвърлете в пустинята. Ясно ли е? Намерете тая кучка. Сега ще си намери изкупителна жертва, прошепна градинарят на помощника си, без да вдига глава от лехата, която почистваха. Помни ми думите. Същото си мислеха и всички останали, когато Гиргиз влетя в къщата. Прислужниците, като рибки, бягащи от акула, се оттеглиха на безопасно разстояние, а той мина през вестибюла като вихрушка и тръгна по стълбището към кабинета си на най-горния етаж. Всички, освен Адара Хауари. Тя беше на работа в голямата къща само от 3 дни и нямаше представа нито за собственика, нито за нрава му. Беше просто благодарна, че си е намерила работа. За нея, като за 60-годишна вдовица, беше изключителен шанс да се устрои в такава прекрасна обстановка, пък било и само за 50 пиастра на час, това изглеждаше като дар от самия Аллах. Адара от 3 дни чакаше случай да благодари лично на новия си работодател, да му каже колко е признателна за добротата му. И ето го, сега се качваше по стълбите право към нея, докато тя лъскаше перлата от тиково дърво на площадката на първия етаж. Беше срамежлива жена и не беше свикнала да се обръща към такива издигнати и важни личности. Мислеше обаче, че това е нейно задължение, затова, когато той стигна площадката, тя пристъпи към него, докосна с длан гърдите си и с боязлив глас смирено му благодари за вниманието към една стара вдовица. Гиргиз не й обърна внимание и я подмина по коридора към кабинета си. Но насред път изведнъж спря, върна се с бързи крачки до нея и с всички сили я зашлеви през лицето. Не ми говори. Изсъска в бесено. Ясно ли ти е? Никога не ми говори. Адара Хауари стоеше смаяна, на бузата й се появи голямо червено петно. Мълчанието й, изглежда, го вбеси още повече и той я зашлеви още веднъж и разкървави носа. Тя залитна към перилата, кръвта закапа по килима. Как се осмеляваш да ми говориш? Кресна той и сякаш целият му гняв и чувството му за безпомощност се съсредоточиха върху разтреперената жена. Как си позволяваш? Как си позволяваш? Удари още един път, по слепоочието, измъкна пакетче влажни кърпички от джоба си и започна енергично да си бърше ръцете. И непременно почисти мръсотията си, продължи задъхано и посочи петната кръв по пода. Ясно ли ти е? Искам мръсотията да я няма. Искам да стане съвършено чисто. Съвършено чисто. Захвърли кърпичката си по разтреперената и ужасена Адара Хауари и я остави да мълчи и да се чуди дали работата при Гиргиз е наистина такъв голям дар. 30. Кайро, кварталът на коптите. Като те наникаше какъв приятел ни е Исус, любимия си химн, Моли Кирнан вървеше по криволичещите улички на Мисрал Кадима, старата част на Кайро. Стигна протритите стъпала към черквата Свети Сергий и Свети Бакхус и заслиза по тях. Обикновено се черкуваше в един малък общински параклис в квартала Маади, където бяха офисите на Агенцията на САЩ за международно развитие, организацията, към която работеше, и малкият и дом, едноетажна къща с 2 спални в сянката на жасминови дървета с огнени цветове. Днес обаче, 7 май, беше рожденият ден на Чарли и по този специален повод и се искаше да отиде другаде, на по-особено място. Затова дойде тук, в най-старата каирска черква, древна рушаща се базилика, построена, доколкото може да се вярва на легендите, на мястото, където самото свето семейство някога се отбило да почине по време на пътуването си до Египет. През последния четвърт век винаги правеше едно и също на рождения ден на Чарли. Приготвяше му специална празнична закуска, бекон, яйца, овесени ядки, домашни вафли и боровинков конфитюр, любимата му добавка, отваряше подаръците, които бе купила и опаковала за него, и оставаше насаме с фотоалбумите си, прелистваше историята на съвместния им живот, усмихваше се, докато си спомняше прекрасните им мигове заедно. Колко красив и специален човек беше нейният Чарли. О, скъпи мой, въздишаше тя. Скъпи мой, прекрасни съпруже. После отиваше в зоологическата градина, там я бе завел Чарли на първата им среща, във Вашингтонския зоопарк, разбира се, и едва тогава на черква.
След обед славеше Бога, опитваше се да си внуши, че любимият ѝ е отнет по този ужасен начин, защото всичко е част от някакъв по-грандиозен замисъл, макар че и след толкова години все още не можеше да проумее какъв точно е този замисъл. Толкова мил и благороден човек да бъде хвърлен във въздуха от кръвожадните диваци. О, скъпи мой! Скъпи мой, прекрасни съпруже! Влезе в базиликата, спря за миг да погледне голямата икона на Богородица до самия вход, запали свещи на стойката под нея и чак после мина напред и седна на един от дървените столове. Две връбчета пърхаха под сводовете на дървения таван. Обичаше това място, а чувстваше, че и Чарли би се привързал към него. Влажната простота на храма, избелелите стенописи, изтърканите черги на пода и хладният мирис на мухъл, влага, прах и камък, създаваше особено чувство. Черквата като че ли я връщаше към най-ранните дни на християнството, дните, когато вярата е била млада и чиста, невинна, непокварена от ужасните морални дилеми, с които се натоварва в по-нататъчното си развитие. Някога, струваше и се, да си християни не било просто въпрос на любовта и вярата, че добротата на Христос е всичко, което е нужно за изцеление на света от злото. Нейният Чарли със сигурност бе виждал нещата така, с простичкото, почти детинско убеждение, че ако имаш достатъчно вяра, ако крачиш колкото е възможно по-близко до стъпките на Исус, накрая всичко ще сполучи, а доброто ще възтържествува над злото. Но Кирнан знаеше, че нещата са по-сложни и побъркани, а това пролича и от смъртта на Чарли. Изглежда, сложността личеше навсякъде напоследък. Агнецът Божи бе обграден от всякъде от чакали, така че само с любов човек до никъде не би стигнал. Тя вече отдавна бе приела, че за да остане християнин, човек трябва да действа изключително търпеливо, да търси начин за живот в името на Христос, но същевременно непрестанно да се пази от злодеите. Покорство и сила, вяра и нетърпимост, всичко беше извънредно трудно, болезнено и тревожно. Ето защо Кирнан толкова обичаше да идва тук. Да се слее с духовното, макар и за кратко, да стане едно с ненатруфената простота на прекрасния старинен храм. Да останат само тя, Бог и Чарли, обединени в мълчанието, извън дилемите, които задушаваха живота и ден след ден. Облегна се и сключи ръце в скута си, огледа черквата, за да се наслади отново на мраморните колони от двете страни на пътеката, на прекрасно инкрустираните иконостаси, на огромния меден полилей, но през цялото време си мислеше за Чарли и за живота им заедно. За всичко, което бяха споделили през толкова краткото си време заедно. За цялата си загуба. Бяха се оженили късно, и двамата след 30-те. Тя беше държавна служителка, а той пастор към първи батальон на 8-ми полк на морската пехота. Тя почти се бе отказала от надеждата вече да си намери някого и бе приела, че животът ти ще остане посветен на работата, а съдбата й ще е на стара мама. В мига, когато го видя застанал редом с нея във Вашингтонската национална галерия по изкуствата, и двамата, съвсем на място, пред платното на Карпачо бягство в Египет, тя инстинктивно усети, че това е той. Човекът, когато беше чакала толкова години. Започнаха разговор, той я покани на среща, след 6 месеца се сгодиха и след още 5 беше сватбата. Разговаряха за деца, за пътешествията, които ще предприемат заедно, как ще остареят заедно, тя беше толкова щастлива, толкова много, безкрайно щастлива. По-малко от година след брака им обаче изпратиха батальона на Чарли в Ливан като част от международните сили на ООН за поддържане на мира. Прекараха последен вълшебен половин месец заедно, после една сутрин тя му приготви закуската, бекон, яйца, овесени ядки, домашни вафли и боровинков конфитюр, той я целуна по бузата, подари и кръста, който тя все още носеше на шията си, хвърли мешката на рамо и изчезна в утринния сумрак. Това беше последният път, когато го видя. След един месец, на 23 октомври 1983 година, съобщиха за поредната експлозия в Бейрут, на бомбаджия самоубиец, срещу казармите на морските пехотинци и тя на часа разбра, че нейния Чарли го няма вече. Две години, толкова бяха живели заедно. Само две кратки години. Най-щастливите в живота й. Какофония от гласове прекъсна мислите й. В черквата нахлу тълпа италиански туристи и гидът им ги настани по пейките около нея. Това я принуди да се отмести, за да им направи място. Бяха млади, изглежда, храмът изобщо не ги интересуваше, нямаха никаква представа за светостта му.
Говореха високо, хрускаха чипс, а един дори се забавляваше с електронна игра. Тя се опита да не им обръща внимание, но след малко се появи и нова група, този път японци, и черквата се изпълни с несекващи ярки проблясквания от светкавиците на фотоапаратите им. Гласът на техния гид звучеше през някакъв мегафон, изпълни целия храм. Кирнан не издържа повече, не можеха ли да си стоят тихо и да я оставят да жали на спокойствие, изправи се и тръгна към вратата. Момчето от една японска двойка прегради пъти, подаде и фотоапарати с усмивка и поклоня помоли да ги заснеме. Тя го направи, но извика. Какво става с вас бе, хора? Това е черква? Не схващате ли? Проявете някаква почит? Моля ви, проявете някаква почит. Подмина японската двойка и изскочи от вратата, с препъване мина по стъпалата и тръгна по уличката. Очите й бяха пълни с сълзи. Имам нужда от тебе, Чарли, задавено проплака тя. Вече не мога да се справям сама. Господи, колко ся ми нужен. Съпругът ми, скъпият ми, прекрасният ми съпруг. Навлязоха в предградията на Кайрочак след един и минаха още 40 минути, преди цистерната да пропълзи през почти парализираното движение до центъра. Накрая шофьорът спря в края на огромен площад, допокрита с сметлеха трева, сред която имаше и няколко палми. Майдан Тахрир звезда, съобщи, без да обръща внимание на клаксоните на колите, които бавеше. Звезда площад Свобода, Б. Пере. Пътят от Дакла бе продължил почти 16 часа, безкрайно клатушкане, което се удължи още повече от настояването на шофьора да спира почти на всяко крайпътно заведение за чай. Фрея много пъти се канеше да го зареже и да опита да продължи на стоп с друга кола. Не се реши да го направи обаче, тъй като панически се боеше да не би хората от Оазиса да са решили да я търсят и да попадне на тях. Макар да се движеха бавно, шофьорът на цистерната поне изглеждаше благонадежден. Задрямвана през екулки по време на пътуването, веднъж за цял час, но повечето време остана будна. От време на време отваряше раницата и се вглеждаше в фотоапарата, ролката с лентата и компаса. Главно обаче просто зяпаше през прозореца ширещата се пустиня и броеше бавно редуващите се означения за изминатите мили, докато минаваха през Алфа-Рафра, Бахария. И ето, накрая се озоваха в Кайро. Майдан Тахрир, повтори шофьорът. Телефон. Каза тя и показа как вдига слушалка до ухото си. Трябва да се обадя по телефона. Той се намръщи, после се усмихна и показа зелено-жълтата будка на обществен телефон и каза. Менател. Бръкна в жабката, извади телефонна карта, подаде я и махна с ръка, когато тя му предложи пари. Фрея благодари и за картата, и за возенето, метна раницата на гръб и скочи на паважа. Шофьорът извика за последен път, Булсу Илис. Амал Шваснегар. И отпраши. Фрея се огледа. Безброй ръмжащи коли, подобни на мравки тълпи пешеходци, високи мръсни сгради, увенчани с гигантски билбордове за Кока-Кола, Водафон, Саньо, Уестърн Юнион. Потръпна. Въпреки вбесяващо бавния темп на пътуването в кабината на цистерната имаше нещо сигурно и успокоително. Сега тя изведнъж се почувства съвсем сама и уязвима, като охлюв, останал без черупка. На близкия светофар един шофьор на такси говореше по мобилния си телефон. И като че ли се взираше право в нея. Същото въжеше и за старицата, която продаваше запалки на една преобърната щайга наблизо. Фрея наведе глава и с бързи крачки тръгна към телефонния автомат, като тършуваше в джоба си за картичката, която и бе дала Кирнан при първата им среща. Пъхна картата в автомата, избра обслужването на английски от менюто на екранчето, затисна слушалката с брадичка и набра номера. Мълчание, после сигнал и, за огорчение на Фрея, глас от телефонен секретар. Здравейте, аз съм Моли Кирнан. Оставете съобщението си и ще ви се обадя при първа възможност. Моли, Фрея се обажда, каза тя, когато чу сигнала. Говореше напрегнато и настойчиво. Фрея Ханън. Обаждам се от уличен автомат. Нещо стана. Трябва ми помощ. Едни хора се опитаха. Мисля, че те са убили Алекс. Бяха. Един човек донесе вчера в къщата някаква торба. Имаше фотоапарат. Каза, че ги е открил в пустинята. Спря, тъй като усети, че говори несвързано и че би трябвало да е измислила какво да каже, преди да позвани. По-добре беше съобщението да остане кратко, а да обясни нещата, когато се срещнат лично. Вижте, аз съм в Кайро. Започна тя. Важно е да се видя с вас. Аз съм на.
Отново спря, опитваше се да си спомни какво й беше казал шофьорът. Нещо като Миран, много голям площад. Огледа се и потърси някаква отправна точка. Има хотел Хилтън и някакво заведение за бързо хранене, казва се Хардинс и... Погледът ти се спря върху голяма кремава сграда. Архитектурата й беше отоманска, с водести прозорци с резбовани капаци, богато украсени карнизи, около нея имаше ограда и висок прашен жив плет, на фасадата с сини букви бе изписано Американски университет в Кайро. Това не беше ли? Тя пак бръкна в джоба си, престори се, че поддържа разговора, и накрая намери визитката на Флин Броуди, професор Ф. Броуди, Американски университет в Кайро. Продължи да говори с телефонния секретар на Моли Кирнан. Намирам се пред Американския университет, каза с по-уверен глас. Ще вляза и ще се опитам да открия Флин Броуди. Ако го няма, тръгвам към посолството. Мисля, че ме грози опасност. Трябва. Телефонната връзка прекъсна. Екранчето на автомата показваше, че кредитът ти се е изчерпал. Тя изруга, затвори и излезе на улицата сред забързаните пешеходци. Шофьорът на таксито с мобилния телефон си беше заминал, но старицата с запалките все още я гледаше втренчено. За миг Фрея се зачуди дали не е по-добре да отиде направо в Американското посолство и да потърси някаква официална закрила, но мисълта, че ще се изправи пред множество отекчени бюрократи и ще повтори всичко от самото начало, я разубеди. В момента и трябваше най-вече познато лице, човек, на когото да се довери, който да се отнесе сериозно към разказа й. Е, тя наистина се познаваше с Броуди съвсем повърхностно, бяха разговаряли само няколко минути, но пък той каза, че с Алекс били приятели, а това напълно и стигаше. Посолството можеше да почака. Убедена беше, че Флин Броуди ще й помогне. Че ще му е ясно какво трябва да се направи. Опипа раницата си и стрелна с поглед продавачката на запалки, която продължаваше да се взира в нея със светнали на следобедното слънце златни зъби. После забеляза пролука в потока коли, претича през улицата и тръгна по край оградата на университета, за да стигне до главния вход. В посолството на САЩ разполагаха с някои устройства за подслушване и наблюдение с изключително високо качество, както и с отлично подготвен персонал, който да ги обслужва. Като се имаше предвид, че основната му длъжност беше завеждащ връзките с обществеността, Ангълтън имаше пълното право да използва този ресурс. И то без никой да му задава неудобни въпроси. Би могъл да рискува да използва връзките си и да получи официално разрешение, а и все още можеше да се наложи, но за сега предпочете да импровизира. Не искаше да разкрива играта си. Поне за момента. И така, той се снабди с собствено подслушвателно устройство извън района на посолството, в апартамент на горните етажи на кулата с захабен оранжев цвят, където се намираше интерконтиненталният хотел Семирамис. Машинката не беше на същото високотехнологично равнище, на което бяха устройствата в посолството, а госпожа Малов, която се грижеше за всекидневната поддръжка на апаратите, беше по-скоро компетентна, отколкото експерт. Работата обаче потръгна и Ангълтън беше в състояние да подслушва телефонни разговори, а вътрешните данни за различни кодове и пароли му позволяваха и да се хаква в гласови пощи и имейли. Всичко това даваше една добра картина кой какво и на кого казва и каква е вътрешната връзка между съобщенията. Той със сигурност не научаваше абсолютно всичко, несъмнено имаше канали за връзка, за които не би могъл да има представа, но за сега и това му стигате. Парченце по парченце по парченце. Пристигна с такси, винаги се движеше с такси, никога не ходеше пеша, освен когато се налагаше по работа, мина през обширното фоайе, спря в сладкарницата на партера, купи си два еклера и огромна целувка с резен карамелизиран лимон отгоре и едва тогава се отправи към асансьорите. Беше избрал хотела отчасти защото американските туристи го предпочитаха и присъствието му нямаше да привлича особено внимание, но главно защото беше популярна пияца за първокласните проститутки на Кайро. Ако някой го следеше, той не мислеше, че случаят е такъв, но предпазливостта никога не е излишна, точно това би си помислил, че е дошъл заради забавленията и хазарта. Това означаваше, че и госпожа Малов трябваше да се пооблече малко, или по-разсъблече, както го виждаше тя, но за парите, които и се плащаха, тя с готовност се усмихваше и го изтърпяваше.
Асансьорът дойде, той се качи, натисна бутона за 27-ия етаж и влезе навътре да направи място на група възрастни дами с еднакви тениски, които една през друга натиснаха почти всички копчета на таблото. «Ще ви накараме да пътувате по-дълго, извинявайте», обърна се към него една от тях с акцент, който говореше за чисто тексаски произход. «Колкото по-бавно, толкова по-добре», отвърна с весела усмивка Ангълтън. «Така ще мога да остана повече в прекрасната ви компания». Те радостно изхихикаха и забърбориха, а Ангълтън пусна в ход целия си южняшки чар, подхвърляше закачки и шеги, но в ума си прехвърляше посещението си в сградата на Агенцията за международно развитие на САЩ тази сутрин. Там работеше Моли Кирнан и там бе прекарал деня до сега. Внушителната сграда на булевард Нюмаади, цялата в тъмни стъкла и полирана стомана, разположена на обширно място в горния край на улица Ахмед Камел, беше сериозно охранявана. Ангълтън си беше уредил среща с директора, пробута му историята, че е отскоро във връзки с обществеността и мисли, че ведомството му трябва да направи повече за поддръжката на Агенцията за международно развитие на САЩ и прекрасната й работа, да направи рекламата по-действена и по-полезна. Ангълтън се усмихна, куп безсмислени менажерски дрънканици, обаче директорът се хвана, предложи му пълна обиколка на сградата, разказа му всичко, което би поискал да научи за организацията, за служителите й, за разнообразните програми, които бяха в ход. Нищо от това не интересуваше дори и бегло Ангълтън. Той обаче изигра добре ролята си. Естествено, не би могъл да се появи в кабинета на директора и да започне. «Кажете ми всичко, което знаете за Моли Кирнан. Кордата на рибата трябва да се поотпусне, преди да започнеш да навиваш макарата». И така, той се впусна в симулацията на интерес, въодушевяваше се от плановете по канализационна дейност и обменните програми за училищата и спечели доверието на директора, преди все така полека и фино да насочи разговора в посоката, която му беше нужна. Кирнан стоеше в центъра на нещата, в това беше убеден. Флин Броуди, Алекс Ханън, и двамата бяха маловажни. Кирнан беше ключът към пясъчния огън. Вече беше прегледал къщата й, една от първите му задачи, когато получи инструкциите си, но там, както си знаеше, беше чисто. Тя беше достатъчно хитра, за да не оставя нещата току-така, достатъчно внимателна. Не научи кой знае колко от директора, което, само по себе си, също беше показателно. Разговорът потвърди онова, към което сочеха всичките му останали проучвания, Моли Кирнан действаше много предпазливо. Беше една от най-дългосрочните служителки на агенцията, пребиваваше в Кайро от края на 1986 година. И бе ръководила различни програми в Западната пустиня, клиника по семейно планиране в Карта, земеделско училище в Дакла, някакви научни проучвания на Гилф Кебир. Дори директорът не беше запознат с всички подробности. Откровено казано, Моли сама се грижи за нещата си, обясни той. Представя доклада за полугодието и това е общо взето всичко. Ние просто я оставяме да си върши работата. Хехме, защо да не ви покажа новата пречиствателна система Фасиот, която финансираме? В кабинета си я имам в формат PowerPoint. О, да, нека я видим, въодушевено възкликна Ангълтън. Както можеше да се очаква, презентацията беше скучна и тъпа. За щастие не му се наложи да я изтърпи цялата, защото, както беше уговорено, по телефона позвани един журналист, приятел на Ангълтън, и помоли директора за телефонно интервю. Ангълтън махна с ръка на извиненията му и каза, че ще използва случая да се поразходи, ако е възможно, и да усети духа на сградата. И се запъти направо към кабинета на Кирнан. Беше в дъното на един от коридорите на третия етаж, заключен, естествено, но той ловко го отвори с шперц, огледа го хубаво. Не намери нищо, абсолютно нищо, и беше отново в кабинета на директора още преди интервюто да е завършило. С това смисълът на посещението му се изчерпи. Нямаше нови улики, нови данни, едно голямо нищо. Всъщност той и не очакваше нещо повече, достатъчно беше, че се увери на място. Накрая, разбира се, щеше да я разгроми, както правеше винаги, нали за това му плащаха така добре за услугите му, но нямаше да е лесно. Изглежда, Моли Кирнан и пясъчният огън се очертаваха наистина голямо предизвикателство. Ето, вече слязохме всички, съобщиха последните две дами, когато вратите на асансьора се отвориха на 24-я етаж. Беше ни много приятно да се запознаем с вас.
Удоволствието беше изцяло мое, отвърна Ангълтън, като с известни усилия се завърна в настоящето. Пожелавам ви да прекарате чудесно ваканцията си. И не забравяйте, не се увличайте прекалено в гьобеците. Те отново изхихикаха и излязоха в коридора, асансьорът тихо продължи до 27-ия етаж, Ангълтън слезе, тръгна по застлания с мокет коридор, по чието стени бяха окачени акварели от 19-то римсков, камили, пирамиди и мъже с челми, типична туристическа атракция, и спря пред бяла дървена врата с месингова табелка. Стая 2704. Почука 5 пъти, 3 бързи и 2 забавени удара, постави магнитната си карта, отвори вратата и влезе. Вътре беше пълно с техника, жици, кабели, магнетофони, сървъри, компютри, модеми. За да се побере всичко, нормалното хотелско обзавеждане беше набутено в единия ъгъл. Госпожа Малов седеше на бюрото до стената и държеше с едната ръка слушалки до ухото си, а другата бе поставила върху потенциометъра на голям усилвател. Макар да беше пълничка и да наближаваше 50-те, се бе издокарала в прекалено стегната черна рокля за коктейли и имаше прекалено много грим, всичко това заради прикритието и като нощна птица, макар че според Ангълтън нощта би трябвало да е прекалено тъмна, та тя да се стори на някого дори мъничко привлекателна. Госпожа Малов му кимна кисело, пресегна се през бюрото, взе разпечатките на записите от деня и му ги подаде. Той ги взе и излезе на балкона. Пирамидите на Гиза се виждаха едва-едва в далечината като увиснали по край града триъгълници. Но на него пък и не му трябваше да ги гледа. Вместо това се отпусна на стола до голямата сателитна чиния и започна да преглежда документите. Различни обаждания до Броуди от него, повечето по университетски въпроси, няколко скучни съобщения от секретаря към домашния телефон на Кирнан, малко материал от останалите подслушвателни устройства, имейли, нищо особено интересно. Това ли е всичко? Попита той. Някой току-що позвани на мобилния телефон на Кирнан, отвърна госпожа Малов. Още не съм записала обаждането. Гласът ти беше уморен. Просто ми пуснете записа. Чу се отекчен стон, последван от щракане на бутони. Дойде силен и объркан звук, като магнетофонен запис, просвирван обратно, после женски глас, напрегнат и задъхан, на фон от улично движение и автомобилни клаксони. Моли, Фрея се обажда. Фрея Ханан. Обаждам се от уличен автомат. Нещо стана. Трябва ми помощ. Едни хора се опитаха. Мисля, че те са убили Алекс. Ангълтън седеше, без да помръдне, почти не дишаше. Очите му се бяха превърнали в цепки. Когато записът свърши, той даде указание на госпожа Малов да превърти лентата, за да го чуе още един път. Намирам се пред Американския университет. Ще вляза и ще се опитам да открия Флин Броуди. Ако го няма, тръгвам към посолството. Мисля, че ме грози опасност. Трябва. Чу се тихо щракане. Край на записа. За миг Ангълтън остана неподвижен, дишаше бавно. После се усмихна, бръкна в кутията от сладкарницата, извади един еклер и го захапа. Хубаво, измърмори той и от ъгълчетата на устата му изби бял крем. Направо чудесно, да,